Господи, и слава да бъде името Ти, благодарим и Ти, че ни събра и това следобед да се срещим с Теб, с Твоя Дух. Ето ни такива, каквито сме. Молим Те да ни простиш, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, болно и неволно. Помилвай ни, Господи, смири се над нас, смири се над болните, над страждащите, на измъчените. Молим Те за брат Димитър, напомни съпруга, двойна брахопневмония. Помилвай го, благослови го, молим Те за 10-те болни от рак. Помилвай ги и цели ги. Молим Те за болните от диабет, развържи ги, освободи ги, молим Те за измъчваните и насилваните от демоните и бесовете. Смири се над нас и над нашия народ. Амин. Господи, упази България. Виждаме какво става по целия свят. Молим Те, Господи, помогни на нашия народ да се спести, да се упомни, да не тича по идолите, а да се обърне към Теб, за да живее. Опази страната ни от природни бедствия, от торнада, от земетърси, от катастрофални земетресения, наводнения. Ето има наводнение по цяла България. Господи, всичко това са белези на Твоя гняв. Молим Те, смири се над нас, помилвени, благословени и подарени Твоята благодат и Твоя мир, защото е пълно с народ по целия свят, който нямат мир в душите си, нямат мир в домовете си, нямат мир в държавите си, градовете си. А то е защото Твоето Слово е вярно, няма мир за нечестивите. И затова ние Те молим, помилвай народа ни, спаси България. Дай мир в град София, мир в България, мир в Йерусалим, мир в Израел, мир в Европа, мир по целия свят. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти, Свята Троица, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. Когато каза, прости греховете, ние дойде благодат. И като каза, благослови ги, пак дойде благодат. Прощава ни. Аз така го приемам и ес. Преди да почнем да пеем, преди 5-6 дни, сънувах сън, че с брат Тимчо пътуваме през една равнина. Някой ни обяснява. Виждате ли тази плодородна равнина? Тя ще стане пустиня. Защото морето влезна в тази равнина. Морето е света. Преди 50 и колко години, моите честите, 1963 година аз бех в град Барно, в Чехословакия, където е станало торнадото. Квартирата ми беше точно срещу една католическа църква. Сутрин аз гледах през прозореца и виждах как върволицата от народ, която върви под тротоара, влиза в една врата на църквата и после излиза от друга врата и продължава по тротоара. Признах вътре да видя какво става. Най-различни хора от различни възрасти, мъже, жени, деца, ученици, офицери, войници, полицаи, влизат в църквата. Църквата е пълна, коленичат, те имат католици там на едни такива, както са тия пейки, само че отзад имат една дъска, където да коленичат на дъската, нали да не коленичат на земята. Влизат вътре, коленичат, молят се, 5-10-15 минути става и си тръгва, всеки по своята си работа. Това нещо аз съм го писал в Покойте към Исус. Мисля, че съм го. Не знам коя година беше, с Димчо, брат Колио от Барро ни покани, ще отидем на конференция. Ще говори Райхард Бонке. И ние отидахме в една зала,
7000 души, цялата препълнена. И отвън около залата младежи налегали по земята, дошли от много места. Обаче вътре в залата топани, барабани, чинели, гюрантии и по едно време един човек е давай да си ходи, това не е църква. Обаче брат Колев, чакайте, то ще стане, нали? Викаха, крещаха, не знам какво правиха. Къде аз съм го казал този случай и накрая вече припаха пред нас, качаха, пилняха. Накрая се качи един възрастен човек и каза, Райхер Бонке, няма да дойде, болен е. А сега млъкнете. Млъкнете, спрете тия топани бърва. Млъкнете. Да настане тишина. Настана тишина и той сега каза, сега тихо. Започвахте да викате тихичко, алилуя, алилуя, алилуя. И като започнахме така, нападна една благодат, дойде сила, тия дето скачаха, почаха да падат по столовете. Какво искам да ви кажа? След това ние помолихме брат Кожо да ви заведе в една неделя. Не, това беше всеки ден ставаше пред прозорците. Понеделник, вторник, сряда всичко минаваше пред църквата и отива на работа. А ние в неделя отиваме. И в църквата, католическата, 5-6 души. Седат там, разхождат се и гледат празно. И той вика, брат Петре, Горан и Чехия, отстъпление. Отстъпление, те са отишли там в евангелска туш, която е с големо помазание. Това искам само да ви кажа. Където има барабани, топани, чинели, гюротии, викане, красници, там Бог не присъства. Това е богослужението на валите. Помните ли какво ми каза пророк Илия? Викайте по-силно. Вал може да е на път, или това е заспал, викайте да го събудите. А той като се помоли крещяли, викали. И това отстъпление в Бърно, в Чехия, се отнася за този мой сън. Тая плодородна земя ще стане пустина. Защото Бог не се церемон. Това е катастрофално отстъпление. Това съм го видял с очите. Целият народ минаваше пред църквата. Сега църквата е празна. 3-4 души вътре. Всички си ходят насам натам. То се отнася и за нас. Вижте какво става, на колко места имаше наводнение вчера. Ще дойде и при нас. Народа не се кая. Ходим и си на църква. Викаме и костиме, но ревеме като мечки, пише некъде един пророк, но ти не ни чуваш. Как ще ни чуе? Как да ви чуе, като най-добрия между вас е трън и будил. Най-добрия. Да не говорим и за лошите грехи. И затова нека да се стъписаме, да се опомниме, защото работата е много сериозна, Божия гняв се разпалва и не знаем какво ни чака. По по-натам съдът продължава и ние отиваме там на някаква площадка, играят матч, ричат топка, идва една много красива жена, така ми се дава, съдът, че е много красива. И аз се питам, идват ли? И тя казва, идват, но малко ще закъснеят. Не мога да ви кажа за кои са тия дето идват. Дали идват ангелите на отмъщението, дали идват ангелите на грамна църква. Защото има една сестра, която казва, има двама проповедници в България, които говорят истината. Това е чула, това ви казва. Двама проповедници говорят истината. Другите угаждат на Перисвятия Съюз, угаждат на баптизъм, угаждат на православие, нали? Угаждат на църковни доктрини. Когато двамата млъкнат, върху България идва изтребител. Изтребител. Той изтребител, дай Боже, да се забави, а пък всички ние да се свестим и да се опомним. Но на нея е казано, че като дойде този изтребител, ще мине пред църквите и жена, която е с непокрита глава, ще бъде унищожена.
ще бъде унищожена, защото е нарушила най-малката Божия заповед. Това се отнася за едно време. Това е за Ориента. Това е за Израел. Нито е за Израел, нито е за Ориент. Той е за Северния полюс, за Южния полюс и за Екватор. Словото Божие е еднакво валидно за всички географски ширини и дължини. Това е истина. Това е истината и да внимаваме на себе си. Моля ви се, бъдете внимателни едни към други. Оправете си живота. Виждаме какво става около нас. Добри хора, свестни хора и хоп, разболее се, няма. Добре, давайте. Сега ви моля, внимавайте, брат Типчо задава тон. Тук на земни пряк стоиме, а за бурната река, но живот ще наследиме, царство на вечността. Свяра жива не тратиме, имаме вождь през Йордан, не му да се довериме, той привожда Канаан. Слънче откровение, някакъв сън, негов ли е, но друг човек ли е, сънува,
че се намира пред вратата на рая. И там, до вратата, стои Исус и няколко ангели проверяват хората, които идват от земята. Проверката се състои в това, дали носят нещо от земята. И първия идва и носи нещо от земята. Носи жълтици, носи пари. Исус му казва, минавай вляво. А от дясната страна е вратата. Другия носи телевизия. Минавай вляво. Трети носи порнографска литература. Четвърти не знам какво носи. Минавай, минавай. Петия нищо не носи. Вратата се отваря, ангелите го завеждат от дясната страна, светлината го грабва и той влиза в рая. Шестия нищо не носи. Обаче на гърба му има нещо закачено. И той се оправда и казва, Господи, аз не знаех, че са ми закачени тия работи на гърба. А Исус му казва, задължен си да знаеш. Ама то беше на гърба ми. Има огледала да се огледал на огледалото. Да си се огледал в огледалото. Кое е огледалото? Сигурно. Словото Божие. Оглеждайте се в огледалото. Да си се огледал. Минавай в ляво. Следващия нищо не носи от земята. Исус го пита. Добре, нищо не носиш от земята. Ти видя ли това пред тебе, че нещо му е закачено на гърба? Видял го Господи. Каза ли го? Не съм. И си там при него. И ти при него. Задължени сме да кажем истината на хората. Когато ги грози смъртна опасност. Защото това е по-голямо от смъртната опасност. Смъртната опасност умираш и ако си готов, отиваш в небето. Кои ще отидат в небето? Кои ще се радват? Които стоят до край. Които стоят до край. А тия учения, нали, спасен завинаги, спасен, всичко ти е простено и бъдещите и грехове са простени, това е лъжа. Това е лъжа, лъжливо учение. А да е вярно. Царството небесно за един миг се губи, но и за един миг се печели. Ти учители се основават на това. Никой баща не е убил сина си, защо и за това, че е извършил грех. Никой баща не е убил сина си, че е извършил грех. И ни един път, що сме осиновени, няма проблем. Така е според тях. Обаче според Словото Божие, огледалото говори нещо друго. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. Ще бъде. Но ако се отклони, душата ми не благоволява към него. А ония, които се отклоняват, отклоняват се за да погибел. Не се отклоняват за небесното царство. Отклоняват се за погибел. Затова внимавайте на живота си. Наистина, дай Боже всички ние, които сме тук, да бъдеме на блаженство с Христа. 248. Милостта блещи отгоре, от небесния престол. Длъжни сме да пазим фара, ни по тос плачевен дол. Брате, запали свеща си, дай ни спасителни зари. Някого беден корабник може да избавиш ти. На греха нощта е тъмна, лютите вълни шумят. Уморени очи гледат, търсят фара на брега. Брате, запали свеща си,
daj spasitelný za ním, jako go veden korabník, može da izbaviš tím. Sláva ta, si svešo, brate, bez zabava popraví, tvoja prav, prestrný na ta, da si zgubi može vi. Brate, zapali svešta si, daj spasitelný za rým. Nějakoho veden korabník může dát i zbavíš tým. Já si vzpomněl, že když bych tam v barvu můj kvartíra, tak bych mě, co sedí na jedná kvartíra, zametnik direktora na 6. septembrí, и с един учен, професор или академик с няколко висше образование. Случи се така, че бехме точно на 9 септември там. И нашите шефове направиха едно така домашно парти, ни повикат. Тържество и поканаха хазайте. Като по това време, това беше 1963 година, много се ценеше българския коняк Плиска. По цяла Европа европейците търсеха коняк Плиска. И нашия директор служи една бутилка Плиска, покани съседите, т.е. казаите да пият. Там имаше едно момче, Тонди, се казваше Антонин. Обаче те отказаха да пият. Тогава директорът се ядоса малко и вика: днес е национален празник на България, а вие не искате да се чукнете с нас българите, значи вие не обичате българите. Обаче те казаха: вижте какво, ние много обичаме българите. Обаче ние сме обещали пред Бога да не пием. И тогава той е учения българин, се обърна към младежа Тонди и казва: каква е вашата професия, какво работите? Той казва: аз съм студент. А, така ли? Браво! А какво учите? Богословие. А, да има ли такова училище? Нашия професор ли, академик ли, пита дали има училище по богословие. Вижте, чехите какво си помислили за българи. Ако този професор не знае, че има училище по богословие, какво ли става с този народ? Какъв е този български народ? И аз го попитах: е, защо решихте точно богословието? Защото вика, аз пеката иска това. И се влюбих в едно много хубаво момиче. И то много ме обичаше. Обаче това момиче усебява Господ Исус Христос и го призовава да му служи. И точно на Разпети петък върху ръцете, краката и гърдите се появяват неговите рани. И цяло Брно отива и гледа това момиче с раните на Исуса. Това е неговата приятелка. И след Великден, два дни след Великден, раните е изчезнат. И тя твърдо решава да служи на Господ, а и той е видял тия рани и е повярвал. И нашите професори почнаха да го виждат. Абе, това момичето от силното си желание да има тия рани и са се получили. От силното си желание. Право да ви кажа, аз тогава не повярвах на това чудо. Викам: а, това е измислена работа нещо. Кой знае какво е, що е. Но като се върнах тук в България, имаше едно списание, малко списание,
петеа паралели. Той имаше петеа паралели, големо списание, но имаше едно малко. И това малко списание, новини от целия свят, пишеше, че в света има около 250 мъже и жени, които на Разпети петък им се появяват рани по ръцете, краката и гърдите. И обясняват това явление, че то не може да се отрече, защото има над 250 души. Със силното си желание да получат тия рани, мозъка получава някаква информация и нарежда да се появят раните по тела. Е, информацията е приех, а обяснението не можах да го приема и сега не го приема. А със силното желание обясняваше с това, че некъде по Филипините или не знам къде, имало християни, които искали да ги разпъват на кръст като Исус. Искат така да умрат. И ги заковавали на кръста и така умират. Колко е верно, не знам. Там го пише така. И така, той е Антонин, ме накара аз да си замисля. Първо за това, че тия хора минаваха пред църквата, и второ, че Бог е дал откровение на неговата годеница и на него самия, за да може тия хора да повярват. И ако Господ е същия, нали, той и на мене ще ми даде някакво откровение да повярват. Но бех много силно впечатлен от това, че целият народ минаваше пред църквата. И бех страшно разочарован, когато с Димчо отидахме пак в тая църква, заведени брат Никола и сестра Русица от Чехия, влезнахме вътре и църквата празна. И църквата празна. Какво означава това? За 50 години катастрофално отстъпление. Катастрофално отстъпление. А това, че се събират там, в 7000-ната зала и тупат барабаните и трещат чинелите, това ли означава, че са отишли при Бог? Не са отишли. Отишли са там да разбрешат. Няма го Господ в геротията. Господ го няма в геротията. Така пише, нали, четете там Словото Божие. Дойде гръм, дойде силен и бурен вятър, Господ там ли беше? Нямаше. Какво дойде? Лек полък. В него беше Господ. Лек полък. С страх и трепет се стои пред Бога. И тогава Господ ще чуе. Една сестра ми пише, Бутова си казва, тя ни гледа редовно. И казва, когато бех непросветена християнка, и се молех на Бога, каквото и да поисках, Исус ми даваше. След това станах член на Евангелска църква, приех водно кръщение, получих новорождение и сега се моля на Бога, обаче Бог не ми отговаря. Отговори ми защо е така. Защо е така? Нямам нищо против тая църква, която тя е приела. Нали тя е приела Адвентната църква и започнал да ходи в Адвентната църква. Но тогава Господ не отговаря. А защо не отговаря? Ами защото, за да ти отговори, трябва да изпълниш закон. Адвентната църква иска да изпълниш точно закон. А Библията казва, че ни един не го изпълни. Никой, само Исус. Само Исус изпълни закона. И ако може чрез закона да се спасяваме, Исус нямаше да дойде. Исус нямаше смисъл да идва, ако може да си спазане на съд. И още нещо има, че в Адвентната църква се проповядва омраза срещу другите християни. Аз съм го чувал това, ходил съм 4-5 пъти в Адвентната църква да говоря с пастирите. Тук направихме едно събрание, тук в този салон, където поканихме от всички деноминации. Православни, католици, със източен обряд, арменци, романци, не знам, от всички църкви в София да дойдат. Само адвентистите отказаха да дойдат на нашите събрания. Техният отговор беше:
православната и католическа църква са били заедно. Но те са били Изавел. А евангелските църкви са децата на Изавел. И ние не може да имаме нито с Изавел общо, нито с децата на Изавел. Но слава на Бога, че Илия Бонев и брат Евгений, двама мъже от Адвентната църква, и те дойдоха тук. Илия Бонев беше изцелен от левкемия. И сега е жив и здрав. Това беше преди 40 години. И сега е жив и здрав. Нали? Какво проповядват тия църкви? Какво произвеждат мразещи християни? Адвентните християни са мразещи християни, които мразят католиците и православните, защото били Изавел. И мразят евангелските християни, защото те били пък децата на Изавел. И какво правят? Какво проповядат? Исус ще дойде 1848 година. Преди 1848 година е имало 1748 година. Когато мюсюлманите са вярвали, че Исус ще дойде в Багдад и всички мюсюлмани са се облекли с бели дрехи и са се качили на похлебите. И цяла нощ са чакали да дойде Исус, но Той не е дошъл. И после са казали, че се сбъркали датата, сгрешили са година. След 100 години адвентистите в Америка излизат със същата лъжа. Фабриките шият бели такива ризи. Целият район там се обличат в бели ризи и качват се на покривите. 1848 година и чакат Исус да дойде, да стане гръб. Но не стана. Грешка в изчислението. Следващата година и следващата година голям. А в Ирак този момент на чакането на Исус е наречен датата на грабването, а т.е. така с подигравка с ирония. Датата на грабване. И сега, като ги питате тия учители, те ще ви кажат. Тогава, 1848 година, Исус е влезнал в Светая Свети. Елена Вайт и Джозеф Смит, и кой беше там, те не са разбрали какво иска Святия Дух да им каже. Нали, слава Богу, че не са казали като тоя... Джошуа. А, Джошуа. Святия Дух ми излага. А не са го разбрали. И сега ние питаме. А до тогава, къде беше Исус? До тогава, къде беше Исус? Какво пише писанието? Исус се възнесе и какво стана? И седна от дясно на Отца. Той седна от дясно на Отца. Къде е бил до тогава? Ето, това са изкривени учени и отговарям на сестра Бутова и на всички останали, ако се молят и Бог да им отговаря. Приели сте лъжливи учения. Нема да ви отговори Господ. Словото Божие, Евангелието, там е истината. Там е истината. Четете това Слово Божие. Там е истината. А тия църковни деноминационни доктрини, които изопачават Божието Слово, казват хората под проповед. Защото е писано към галатяните. Ако някой дори ангел от небето ви благовества нещо по-друго от това, което приехте, а анатема да бъде. Затова, усетите ли, че някой ми проповядва, напоследък ви казвам, без да си церемония и без да ги търпиме тия учители от предаването на Благовест Велев, понякога говорят неверни лъжи. Внимавайте как слушат. Подигравки с Дева Мария. Подигравки с светиите.
od igravke sa smačenici. Ко што? И затова внимавайте как слушате. За мен и тия хора са си сложили главата в турбата, продали са си душите, за да може да съблазняват хората. Ще дойдат, казва Исус. Много лъже учители, лъже пророци, които ще съблаздат. Мнозина. Внимавайте как слушате. И така, 5, 4, 6. Велики Боже! Велики Боже, гледам светове, отсреща, елате ми на гости.
И ние се наредихме, тя сложи масата, сложи там студени напитки някакви, сложи нещо, кафе или какво беше, някакъв кек. И ние попитахме, може ли да изпеем една песен? А, разбира се. И като започнахме да пеем Велики Боже и тя заедно с нас, Велик си ти, Велик си ти, Велик си ти, до четвъртия куплетни песни, който е да. Кога Спасителя, и като започваме да пеем четвърти, и като посадък, и си викам, не, вън, вън от къщата ми! Вън от къщата ми! Жалко, Клара се казваш. Бабо Кларо, жалко за тебе, ти си възрастна жена. Нема такъв, нема, ние си чакаме нашия Спасител. Много има да го чакат, тъй ще ви излъжа. Защо ви казвам това? Защото се появиха едно лъжливо учение, се е появило, от което е заразена Йонка, че може да се отиде в небето без Исус Христос. Чувате? Не може без Исус. И брат Валерий от Чехия ми казва, и той имал приятел, аз съм християнин. Ето, кръсте се, аз съм християнин, но християнин съм, но без Исус. Исус не го признава. Исус е слаба личност. Исус е слаба личност. Той, ако беше силен, ако беше такъв, какъвто се представя, трябваше тия фарисеи да ги помете. А той се остави да го разпъва. Не още мъчени. За съжаление, Йонка ми проповядва същото учение. Нема я тук, не е редно да се говори, но ние, които я познават, кажете. Молитвата ми за Йонка си спира. Не мога да се моля. Не може без Исус. Това е опасна ерес, разберете ми. Отидем при Бог Отец без Исус. С кого? С Мохамед? С Конфуций? С кого? Мойсей? Авраам? Не можаха да отидат в небето. Трябваше да дойде Исус, за да отидат в небето. Разбирате? Трябваше да дойде Исус да ги изведе от Авраам, от Солома и да отидат в небето. Не може без Исус. Затова пееме тая песен, кога го видя, разпнат за греховете на целия свят. Затова помнете и пазете се от такива учители. Защото да се проповядва, че може да се отиде в небето без Исус, това е богохулство. Богохулство! Какъв е това християнин, който се кръсти? Как се кръсти? В името на Отца и после... И на Святия Дух. И после на къде? Така че, щом имаме два сигнала, ще се появят и други. Може и без Исус. Нали, с добри дела, като сме кротки, като сме такива. Маре, кой номер беше? 723. 723. На Голгота сега съзирам, Ели свят страдалец се мъчи, около него всякъде се чува страшен вик на ярост и хули. И със кръвни вопли
лице, а се кай за греха и гледа към това измъчено лице. И когато в сълзите задавен нежен глас до чуда ми шепти, да напусна земната греховност и да се облегна на Христа, да напусна земната греховност и да се облегна на Христа. И очите си кога към той извора на любовта, аз видя, че две очи ме гледат, пълни с прошка и любов към мен. Аз видя, че две очи ме гледат, пълни с прошка и любов към мен. Продължаваме с второто послание на Светия апостол Павел до Солуняни. Първа глава. Павел, Силан и Тимотей до Солунската църква в Бога. Второ послание, първа глава. Благодат вам и мир от Бога, Отца нашего и от Господа Исуса Христа. Длъжни сме винаги да благодарим на Бога за вас. Братя, както подобава съдето, вярата ви твърде много расте и взаимната любов у всеки едного от всички вас тъй изобилства. Че сами ние се хвалим с вас в Божиите църкви за вашето търпение и вяра при всички гонени и скърби, що понасяте. Това е доказателство за праведния Божи съд, че вие ще се удостоите с Царството Божие, за което и страдате. Защото справедливо е пред Бога да въздаде скръб на ония, които ви оскърбяват. А вам, оскърбяваните, да въздаде утеха заедно с нас, когато Господ Исус се яви от небето с ангелите си на своята сила. И пламенен огън да отмъщава на ония, които не познават Бога, които не се покоряват на благовестието на Господа нашего Исуса Христа и които с вечна погибел ще бъдат наказани от лицето на Господа и от славата на Неговото могъщество. Когато Той дойде, за да бъде прославен, във оня ден сред своите свети и за да му се удивляват всички повярвали, също и вие, понеже с вяра приехте нашето свидетелство. Затова се и молим винаги за вас да ви направи Бог наш достойни за званието и да изпълни със сила всяко желание на благост и всяко дело на вярата, та да се прослави във вас името на Господа нашего Исуса Христа и вие в Него, по благодата на нашия Бог и на Господа Исуса Христа. Амин! Амин. Може да седнете. Почти във всички послания четеме това поздравление. Благодат вам и мир от Бога Отца и Господа нашего Исуса Христа. Благодат вам и мир. Брати и сестри, немаме си на представа
човече на света нямат мир. В колко семейства няма мир, в колко родове няма мир, в колко държави няма мир. И то е защото не искат да приемат благодата на нашия Господ и Неговия мир. Ние отчитаме едва ли не като съвсем дребно нещо. Мир вам! Мир вам! Наистина, много е важно да имаме Божия мир. И апостола почти във всяко послание говори за този мир, и както също така в посланията към солунците говори за идването на нашия Господ Исус Христос и за Христовото възкресение. Но мира идва от Бога. Знаете какво казва Божието Слово? Този свят е като развълнувано море, което извалят тиня и кал. И по-надолу продължава. Няма мир за нечестивите. Така казва Господ. Няма мир за ония, които вършат нечестие. Не може да има мир. Трябва да живеем в мир с Бога. И ако можете, има много книги, дошли от Запад, но има една прекрасна книга от Бели Грим. Мир с Бога. Намерете я мир с Бога и си я прочетете. Бели Грим ли се казва? Бели. Намерете я, прочетете и вижте колко милиони хора по света, милиардери, световно известни артисти, спортисти, банкери, нямат мир. Нямат мир. Некои се самоубиват. Некои се самоубиват, защото нямат мир. Не знам, по-рано имаше някаква статистика, голяма част от населението на България имат нервно-психични отклонения и тия хора нямат мир. Нямат мир. Защо? Защото са нарушили договора си с Бога за мир. А апостол Павел се радва за Солунската църква, която се е прославила по целия свят с това, че търпи какво? Оскърпление. Търпи притеснение. Търпи хули. Но заедно с тия оскърбления, хули и преследвания, следва Божия мир. Следва Божия мир. Казвам ви като отличен опит. Когато са ме хулили, когато са измислили какви ли не гнусни лъжи против мене, тогава Господ ме е благославил и аз съм чувствал и съм живял в чуден мир в Неговото присъствие. И едно от условията е, тук казва апостола, доказателствата, че Господ е във вас, света да ви намрази. Защото така казва Господ. Ако светът ви мрази, знайте, че преди вас мене е намразил. Мене е намразил. И ако светът ви мрази вас, това означава, че сте в правия път. Горко ви, ако света ви захваля и ви ръкопляска. Ако ви ръкопляска, горко ви. Затова си замисляйте винаги, когато ви хвалят. Когато ви хвалят. Дори и в църквата. Аз се страхувам, когато чуя някой да ме похвали нещо в църквата. Значи нещо не съм вред. Затова ме хвалят. И така апостола се радва за солунците, защото техната вяра показва, че техните страдания и гонения е на прав път. Защото ако Исус гониха и нашите гонят. Ако Исусовото Слово спазиха и нашето ще спазят. Защото справедливо е пред Бога, Бог да въздаде скръб на ония, които ви оскърбяват. Всички ония, които ви оскърбяват, ще получат също така оскърбление.
а вие ще бъдете утешени. Ако ви хулят несправедливо, ако говорят лъжи против вас. А вам оскърбяваните да въздаде утеха заедно с нас, когато Господ Исус Христос се яви от небето с ангелите на своята сила. Ето тук лъжата на съвременните проповедници, които чуваме от Запад, от Север. Брат Данчо казва, че в Швеция, в Финландия, в Англия, ако някой християнин е болен или беден, или оскърбяван, или преследван, той бил под проклятие. Тук обаче разбираме, че е точно обратно. Точно обратно. Горко на вас богатите. И тук може да има и богати между нас, но не чак такива мултри милиардери. Защо? Защото така пише, прочетете си 5 глава от Яков. Богатството ви изни и молците изядоха дрехите ви. Златото ви ръждата и среброто ви изяде ръжда. Ето заплатите на ония, които ги лишихте. Лишихте ги от заплатите и вика към Господа Бога Саваота. Не искам да ме разбирате, че правя агитация, но аз съм свидетел. Моя съсед Илия се казваше, като стана от ЕКЗС-то, започнали да косят, на ръка косят там ливади. Нормата е 4 декара да окосиш днеска. Ако косата, ако тръбата е хубава, ще я окосиш. Но ако е детелина или по-дебела такава, трудно ще окосиш 4 декара. И обикновено яките мъже окосваха по 3 декара. 75% от трудоден. И когато дойде време да се плащат, нали, трудодните, и очакваме да видим какво, какво ще получим, Бог да те благослови. Та, значение. Показва се, че трудодена е 3 лева. 3 лева или 2 лева. И тогава ние се отказахме да излизаме да работиме на стопанството. Купихме си кози, овци, да си храним децата, но дойде едно постановление. Козите унищожават горите. Не може едно семейство да има повече от една коза. Другите кози се реквизират. И понеже идваше един пример, който аз гледах кокошки и му предавах яйцата, това такъв приемчик, той пък е бил по това време приемчика там на ТКС-то или на стопанството, и този, като го видя, моя комшия Илия ми казва, идва и вика, Миле, идваме за козите. Къде са козите? Той казва, ето ги там на сушината, кожите. Какво? Ти си ги заклал? Заклал ги. Да не ти ги дам на тебе, моите деца да гладуват и аз да ви дам вие да ги изядете. Трябва да стане. Какво стана? Защо така? Защото лишиха косачите и жетварите от заплатите ми. И станаха милионери. И сега имат проблеми. И синовете и дъщерите им гинат по пътища. И аз се моля, и тук една сестра предложи, Маргарита ли беше, да се молим да престанат катастрофите по пътищата. И аз царувах сън, че съм на Саранския баир и чувам, няма да престанат. Кръвта на избитите, вика за отмъщение. До трети и четвърта рода. Ако дядото е проливал кръв
правнука му ще загине на пътя. Колкото и да се старае да кара внимателно, да спазва всички правила, друг ще го удари. Какво трябва да направи внука? Господи, обичам детите си, целият си род, но се отричам от греховете. Ако моя род са проливали кръв, невинна кръв, убивали са комунисти, капиталисти, фашисти, каквито и да са, проливали са кръв, аз се отричам от греховете. Отричам се от греховете. В противен случай ще стане това като върна. Колко казахата? 150 души ли са ранени? Къщите фърчат във въздух. Къщите, колите фърчат във въздух. Ще стане и тук. Ще дойде и тук. Защо? Защото народа не иска да се покае. Народа иска да му гадаричкат слуха и да му кажат: гласувай за нас и няма да имаш проблем. Гласувай за нас. Снощи останах да видя новините и там говори някакъв човек и казва: най-добрата програма на всички партии е тая на БСП. На БЕК. Най-добрата програма, казвам ви истина. Но работата е в това, че тя изобщо няма да бъде изпълнена. Работата е в това, че тая програма изобщо няма да бъде изпълнена. Да не се занимаваме с политика, но трябва да внимаваме. Огледайте се, защото като гласувате за такива, които са проливали кръв, ставате техни съучастници. И после, както казва сестра Бутова, моля се, но никой не ми отговаря. Господ мълчи. И ще мълчи, защото си станала съучастница на лъжлива религия или лъжлива църква. И така, какво се получава, когато бъдем хулени за това, че сме християни? Аз също съм се страхувал да проповядам и казвам: Господи, страх ме е да не стана аз първо причина да се похули Твоето име. Обаче Святия Дух ми отговори с писание, което е записано тук в Божието Слово. Ако от ваша страна се прославя Божието име, от тяхна се хули. Така че вие, които прославяте Божието име, си получите награда. Ония, които хулят Божието ви, те си получат наказанието. Така че не се притеснявайте, когато става дума да изповядате вярата си. Да изповядате вярата. Вярваш ли? Вярвам. Знам, не само вярвам, аз знам, че има Бог. Аз знам, че Исус е жив. Знам, защото съм го молил да ми отговори на този или на този въпрос. Той ми е отговарял. И съм се молил за този човек, който умира, да го изцери, той го изцерявал. И той го е царявал. И съм го виждал, че той е жив. Че Исус е жив. И че само в Неговото име има живот, има възкресение. Затова казвам за ония, които Господ ми открива, че някои братя пастири, казвам, евангелски, си пазят партийните билети. Те си ги пазят. И като отидат в небето, ангела ще ги попита: носиш ли нещо със себе си? Еми, членската книжка отляво. Ама цял живот съм проповядал. Там, отляво. Нека ме чуят, защото ми е жал за тия братя. Жал ми е, че те си носят партийните билети и си ги крият вкъщи. Аз съм ви казал за Крум, бехме с брат Тимчо. Крум, нали? Летец. Изтребител от Доброславци, болен от Паркинсон, членици на партия. Е, може ли да стана офицер и летен две да съм член? Имаш ти партийна книжка? Таман две. Едната на БКП, едната на БСП. И ги донесе и ги сложи на масата. И дъщеря му дойде, взема една толкова голема ножица и праз. Какво правиш, бе? Тате, мирувай. Нарежда ги на парчета, обзанеси ги и фърли в ковчета. И ние с Димчо се
прибрахме, помолихме се. И в събота на първия ред седи един мъж и вика: ей, ти мен не ме ли познава? Кой беше ти? Кроме да реци ти, абе аз съм бе. Гледай бе, нема го Паркинсона. Абе изчезна Паркинсон. Братя, ако си пазите партийните билети, няма да стане и царели. Няма да влезете в небесното царство. Казвам ви, защото ви обичам. Защото вие ще кажете, ти мразиш всички ние, които имат партийни билети. Не, не ги мразя. Ако ги мразя, ще чакам да ги видя в ада. А аз им казвам, унищожете партийните си билети, ако искате да влезете в небесното царство. Иначе няма да стане. Иначе носите нещо от този свят. Независимо от коя партия, може да е на СДС. Може да е на СДС или някоя друга партия. Имаш ли партиен билет, защо? И сега тия момчета, които ги показаха по телевизията, комсомолската организация на масоните. И когато Димчо ми казва писано око е знак на масоните, глупости, писано око, това е окото на Бога. И по телевизията го показах. Писано око, знака на масоните. Трябваше да ни го покажат по телевизията, та ние християните да го повярваме. И тия младежи, момчета на 15-16 години, се кълнат да служат на франк масоните. И какво ще стане с тях? Еми ще се събудят долу в ада. Защо искат да, защото искат да се прославят. Искат да станат кметове, министри, заместник министри и така нататък. И това, между другото, са и синове и дъщери на вярващи хора. Аз знам, че има такива вярващи синове и дъщери от Стара Загора, от други места, където... Ами, моя син е станал на някаква организация там. Ами, човече, синът ти отива в ада, бе. Ама нали трябва да се развиват? Къде ще се развиват? Къде ще се развиват? На къде? И ще се чудите после защо, какво стана с сина ми и с дъщеря. И така да вървим напред. Кои ще получат награда? Ония, които се покоряват на благовестието. Кои ще получат Божия гняв? Ония, които отвърлят и не се покоряват на благовестието. Отвърлят благовестието. Ха, не ми говори, глупости, бавени деветини. Видял ли го е някой? Върнал ли се е някой от този свят? Да, върнал се. Кой? Аз. Аз съм се върнал от този свят. Има ли друг свят? Има. Има ли стъклено море? Има. Има ли бездна? Има. Има ли ангели? Има. Ангела стои на бездната и казва, хвърля ли някой долу, оттам излизане няма. Оттам излизане няма. И това е реален свят, това не е само в нашето въображение. И тия, които не се покоряват на благовестието, вижте какво ще ги сполучи. Вечна погибел. Ще бъдат наказани от лицето на Господа и от силата на Неговото могъщество. Продължава всяка глава апостол Павел да намеква на това, че ще има страшен съд за това, че Исус ще дойде. За това, че Исус ще си разчисти сметките с ония, които са го хулили, които са го гаврили с него, които се подигравали и се присмивали. И кога ще стане това? Когато той дойде. И като дойде, ще бъде прославен. Ще бъде прославен между своите свети и всички негови, какво ще правят? Ще му се удивляват, ще се радват. И ще се радват на това, че са приели неговото свидетелство. Че са го приели. И когато ние говориме и предлагаме Евангелие, което е по-важно от всички останали книги на света, хората казват, а бе не ми говорите измислици. То е пълно с противоречия. Когато той дойде, тогава ще видиш дали са измислици. Ще видиш дали Евангелието измисли се. А ние какво трябва да правим? Да се молиме винаги един за друг. Да се молиме за братята, за сестрите. Да не отпадне някой. Да не се отклони от Евангелието.
а да се изпълва със сила и от сила в сила и от благодат в благодат с всякакви дела на вярата. Придружени с всякакви дела на вярата. Разбира се, ние не се спасяваме чрез дела на вярата, но дела на вярата трябва да бъдат следствие от нашето спасение. Ако ние сме спасени, ще имаме дела на вяра. Ако не сме спасени, ще имаме делата на плътта. Знаете какви са, да не ги повтарям, но трябва да ги повтаряме, да ги намираме, да ги повтаряме, защото много хора си живеят в този свят с тия дела на плътта и се чудят защо, защо става така, че работите не върват. А делата на плътта са известни. Те са прелюбодействие, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнование, гняв, разпри, разногласи, ереси, съблазни, завист, убийство, пиянство, срамни гущавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че които вършат това, няма да наследят Царството Божие. Няма! Вижте какво правят синовете ви и дъщерите ви. Ако правят тия неща, няма да влезнат в Небесното Царство. Не дейте да се лъжите. Аз съм слушал тук в Конгрешанската църква проповеди, че спасението е по наследство. Ако родителите, майката и бащата са християни, децата ще влезат в Небесното Царство. Защото е писано, ще спасиш ти и целият ти дом. Ще си спасиш, ако послушаш примера на баща ти и майката. Но ако се отклониш от пътя на вярата, няма да стане. Ще бъде жалко за баща ти и за майка ти. И така, ония, които вършат тия дела, да спрат да ги вършат, ако искат да влезат в Небесното Царство. Иначе ще паднат отведнъж и ще се събудат където не трябва. Не е случайно, обажда ми се една сестра и казва: брат Петре, сънувах много интересен сън. Не, не е сън. Чува глас във видение, което аз съм го казвал тук пред вас. Аз съм го казвал. Ония, които считат блудството и прелюбодеянието за нищо, имат отворени пред себе си вратите на ада. Аз съм го казал. И тая сестра ми се обажда и казва: чух нещо страшно. Какво, сестро? Всички, които считат блудството и прелюбодеянието за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. Които го считат за нищо, за нищо. Имат отворени вратите на ада. И затова за тях ще им се въздаде това, което ние сега говорихме във второто послание към солонците, че ще дойде Божия гняв върху те. И да се молиме едни за други, та когато дойде Господ, Исус Христос, да се прослави между нас по думите на нашето благовестие. И Господ ще се прослави. Брат Цецо се разболя и неговата съпруга казва, че както си е лежал в спалнята, изведнъж се е развикал: Исус! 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 И тя тича: какво бе, Исус? И така издъхва. Исус идва и си го прибира. Брат Иван, партиен секретар в квартал Надежда, ме покани на гости от тях на Великден и каза: както си седех в хола и мислех как да инструктирам отрядниците какво да правят по църквите,
когато свещеника каже Христос възкресе, те да крещат: къде е? Къде е? Изведнъж, както си седех на хотела, блесна една светлина, Исус застана в хола и вика: ето ме. Ето ме. Ще видиш къде е. И аз се развиках: Исус! Исус! Жената търчи, вика от кухнята: какво бе, какво ти стана бе? Абе Исус бе, бе къв Исус бе? Бе Исус вика тук в хола. И вика тя, коленичи вика, вика: Господи, благодаря ти. А тя тайно е вярвала. Жената на партийния секретар е вярвала и се е молила за него. И отивам, вика, на събранието и трябва да инструктирам. И като ми стана лошо там на това събрание и казвам: лошо ви е, моля ви се, правете какво знаете, посрещайте възкресение и както искате, аз се прибирам. Ето ме! Я една сутрин, понеже може би съм се усъмнил или нещо, една сутрин се събуждам и казвам: Господи! И чувам: тук съм! Тук съм! Сестро! Братко! Панчо! Тук е до леглото ти! Абе Исус е до вас бе! Той изпълва цялата вселена със своя дух. Тук е! Тук е! Понеже ги гледам по телевизията, Исус бил там горе, на небето и Святия Дух бил тук, обаче Исус бил горе. Нема го тук. И казвам на Динко Желев: брат Динко, сънувал съм един много интересен сън за тебе. Той ме погледна така от високо, той е по-нисък от мене, но така каза. Вика: ще остане Господ Исус Христос в тронната зала и ще дойде тук да говори на Петър Велев. Викам: добре, де, и слушай ми. Какво, какво? И ме слушай. Георги Чернев ще почине, Зарев ще се разболее, ще го свалят от авона и ти ще станеш председател на 50-ния съюз. Така ли? Ела, викам, неделя да го кажеш от авона. Оно няма да го кажа, за тебе го казвам. И точно така стана. И сега, чета на благовест, какъв беше той, Русе, Динко Ченгелара направи големи поразии, за да може да стане председател на 50-ния съюз. Вениамин Пев в интернет: Пев, не е верно това, което говориш. Бог постави Динко Желев на амбона. Може да е полицай, може да е всекакъв, но Бог го постави. Бог го постави. Ето аз знам, знаех, че той ще стане председател. Защо? Не знам. Намери ли нещичко Господ в него, наричаха го Динко полицая, защото искаше в църквата да има ред, да има тишина, да няма бъркотия. Да има ред. Бог е намерил нещо в него, което е по-различно от другите и казал: той ще бъде. И край. Може да се противите. Не може. Няма да стане. И така остави Господ тронната зала. Какво е за него тронната зала и какво е за него вселената? Изпълваш вселената Христовия дух. И той е тук при нас, и той е у дома, и той е православната църква. Казвам ви от опит, не дейте да слушате такива лъжи учители. В Париж, събранието на католиците, поляците, католици, като започнах да се моля, усетих помазане и сила. Там е Господ при поляците. В православната църква сила и помазание. Там съм и царем долно камарци от колен, гастрит, имах страшни проблеми с стомашно-чревния трак. Постоянно имах болки. От тогава, 50 години, няма проблеми с стомаха. Една ръка мина тук по коремна, так каза нещо, извади и то си отиде. И това е церене. Ама пи жълтката, ама пи какво искаш. Ако Бог не измъкне този демон, дето те мъчи, пий какво искаш.
И Бог е там, в православната църква. А Петър вели в православие. Е, добре. Количев, какво казваш, пра Димитър? А вие къв искате, да бъда кривославен? Който право проповядва Евангелието и Божието, Божието Слово, той е православен, православи Бог. А който кисне в православната църква и говори лъжи и проповядва неверни работи, той е православен ли? И не е православен. Иванга беше православен. Православна ли? И не е православен. Не е православна. Това е. И Петър Данов минаваше за православен. Защо? Защото баща му е бил православен свещеник. И той беше православен. Но го беше срам да се нарече българин. И така Господ е на всяко място. Е тук, на това място. И сега той е тук е дошъл, за да чуе молитвите и да изпълни желанието на сърцата. Ние ще се молим и за тия хора. Сега има по-малко бележки, но колкото са ще ги прочита и ще се молим. Ако има обаче някой, който желая да прослави Бога, имате думата. Защото е угодно на Бога да прославяме името. Ние се молиме, молиме, а когато има резултат и някой се обади и каже благодаря на Бога, аз бех роб на цигарите, бех роб на алкохола. Тук, нали, чухте какво прочетахме? Пияниците не има да наследат небесно. Няма. И когато написах мирния договор и го напечатах и го разпространих, Господ ми говори на сън и каза, пропуснал си един грех. Кой е Господ? Напиване с алкохол. Нема го в мирния договор. Напиване с алкохол. Пияниците няма да наследат небесното царство. Няма. Има ли такъв, който да стане и да каже, бех болен и Господ ме изцери? Няма. А, Мара. Аз искам да благодаря за дума на Бога. Намери ми подходяща работа, това, което исках. Точно това. Така, аз малко ще седна. Брат Панталей, какво става с вас, ти? Сега жегата не е ли по-добре за кръка? Блокираме. А? Вчера, че и днес, като изминах по улицата 50 метра, насред платното напълно блокира и не може. И се чудих да лягам ли на платното на улицата, какво да... едва с големи усилия се задържах прав. Това не можех да се нито крачка да направя. Изобщо утежнява се, утежнено е положението. Не знам. Бог да. Ами гони го бе, вики, махи се от мене, враже лукави. Сега мен ме болеха наистина краката, но сега от горещината болките и чезна. Ами от горещината. Слава Бог. А, не знам. От духа, от духа. Кога ме го? От духа. От Божия дух. Молете се едни за други. Молете се за тия 10 души, които са с диагноза рак. Все още живи и здрави. Някои са между нас. Теменушка, добре ли е? Да, е. Е, тази горещина, тази за здравите, едва държиме па ячина. Физически няма оплакване, не е така, а, нещо гърлото е така. Гърлото. Касница за момента си. Но това е, да, само да не е, да не се заразява от това, да че би било. Господ да я пази. За сестра Лиляна от Жека Люлин. Да се помолим Господ да открие причината за този мозъчен кръвоизлив и я изцери за негова слава сестра Цветанка. Да се молим и за сестра Лиляна. Може да се получи кръвоизлив от преумора. Много народ е болен от преумора. Може ли да кажем? Може, след малко. Имам видение за сестра Лили.
А, за същата, еди, кажи. Значи виждам един средно голям планински поток, който тече. Чиста вода. Да излезе на чист въздух и да пие чиста вода. Не мога да кажа, че водата в София е много нечиста, има рубляна пречиствателна станция, но дали стига до Люлин, не знам. Откъде им е водата. Но по-вероятно означава чистия поток да пие от чистото Божие Слово, не примесено Слово, не отправено Слово, не сладникаво Слово, а чистото Божие Слово, да чете повече от Евангелие. Повече, като прочете една глава, още една, две, три, да и се услади, да продължи да чете. И то това Слово чисти, чисти, чисти. Исус казва, вие сте чисти от Словото, което ви говори. Той е, което чисти. Той е, което чисти и кръвта му е, която чисти. Милост Господи, искам здравословни и духовни, имам здравословни и духовни проблеми от изцеление, развързване, освобождение, благословение. Амин. Благодаря, сестра Мариана. Има нужда от благословение, изцеление и така нататък. Тия нужди. Молитва за родителите на брат Тихомир. Здравословни, имат здравословни проблеми. От брат Киргин. Тихомир, нали, познавате. Той идва в Николас, идваше да молим пригода. Да се помолим, Господ да се намеси и благослови операцията от рак на Красимира във вторник. Нещо тук е 50. Години. Години. А, 50 годишна. Сестра Красимира ще бъде оперирана във вторник от рак. Милост Господи, да бъде благословено и да я изцериш. Димитър Ярчев, задължително вероучение в училищата, изцерение на кръвното ми 120 на 80. Е, лошо ли е 120 на 80? Той кой иска? Това, това не е верно. На колко години? На 57. Слушай ме. Какво? Ако моето кръвно е 120 на 80, аз съм падал. Не може. Колкото напредва възрастта, трябва да е малко по-висок. 120 на 80, когато се бия на 20 години. Остави ги докторите на Любовила майка и умориха докторите. Те и казват, кръвното ти трябва да бъде 120 на 80. И тя лапа една шепа хапчета да го докарва 120 на 80. И жената си умре. Любовила! И Любовила търчи. Лекарствата. И тя тича с една шепа лекар. Трябва да стане 120 на 80. И жената си умре. Защо трябва да стане 120 на 80? Това не е така. Напредване на възрастта трябва да е малко по-високо. Аз ви казвам, аз бех като дете с ниско кръвно. И тогава докторите ми казах, и се бой, ниското кръвно е белег за дълголетие. Ниското кръвно на младежите е белег за дълголетие. Но с напредването на възрастта, когато станах вече войник, 140 на 80. И като отидах да ми вадат
адресът такъв беше и заболе кръв. Колко ти е кръв? 140/80. Отлично. Да, той е заболе кръв. Отлично. 140/80. А сега, като е 140, веднага си ме хапче да стане 120. Ето аз ви казвам, сутринта кръвното ви беше 115/80. И аз залитах. И знаете какво да правя? Изпих едно кафе, попих кола, вземах такива, имам си, как се казва, тето, говорят, че не трябва да ги ядеме. Картофени такива, нарезани соли, как се казва? Чипс. Половин торбичка изядох, стана 130 и нещо и вече съм добре. Разберете, за мен е 120/80, е болесно състояние. Не се натискайте да бъде точно 120. Добре ли си? Добре ли си чувстваш? Тичаш ли? Ходиш ли? Дишаш ли спокойно? Благодари на Бога. Кажи, Господи, благодаря. Освен това... Кръвоносните съдове са се разширили и за това... Сега от шегата... Става, да. От шегата прави Панчо, той нали е доктор. Разбира си човек. Значи ние трябва да внимаваме, когато е шега, значи става по-ниско. Като стане студено, ще стане по-високо. Ама не може, 120/80. Ама добре, що ми иска 120/80, ще се молиме така. Брати и сестри, да се помолиме на Господа за изцеление от смъкване на матката и главоболие. Благодаря ви, сестра, в Господа. Милост за тая сестра, Господ не знае коя е, да я изцери и да се махне главоболието. Предстоят ми изследвания на червата в болница, да се молим и за изцерение и тия Мария. Изцеления да бъдат... ето ми Димитър Ярчев. Вече го прочетахме. Некои ми се оплакат, че съм оправи такива изследвания с разни маркучи вътре, пускат, снимат и накрая, между другото и на сестра ми са правили същите изследвания, защото тя получи кръвоизлив в стомаха и търсиха причината, стомаха, червата, не знам какво и накрая нищо не откриха. И тя казала на лекарите, еми как ще откриете, то в корема ми има кръв и тя пречи, нали, че трябва да си чисти тогава да откриете. Изписаха я, тя се прибра в къщи, пак получи кръвоизлив, пак я приява Пирогов, поседя малко там, назначиха и такава, как се казва, да пази диета, строга диета, сега слава Богу е по-добре. За 92 години е немощна, ама какво да кажем? Тя вика, аз благодаря на Бога, че мога да се обслужвам, че мога да ия до магазина, до църквата на 92 години. Благодариме на Бога, но Господ да я укрепи съвсем. Да се помолим на Господ да се намеси и благослови операцията ми. Това е за Красимира, болна от рак. Тук има друга, тази дълга бележка на брат Христо. Ние я повтараме всеко събрание. Лили Петрова, 80 годишна. Или 8 ли? 85. Павлина, 65 годишна. И една сестра на 77 години. За здраве, сили, защита, спасение на семействата. Сестра Елена от Пловдив, молете се за мен. Това директно ми пише в интернет, молете се за мен. А нещо друго? Нямам информация. Където се молихме тук, нали, болно? Те си тръгнаха по процедурите и химиотерапия и не знам какво друго. Тази химиотерапия. И си казаха, че... Какво да ви кажа? Те друго не знаят лекарите. Това знаят лекарите.
това са учили. Те учат там в университет и им казват, това трябва, нали, това да направиш, това да направиш. Обаче има една химиотерапия, която се казва облъчване от Святия Дух. И Святия Дух като облъчи човек и рака се стопява. Ама за това трябва какво? Вяра. Трябва вяра. Пълно доверяване на Господ. Не става без вяра. За Петър Чакъров, за брат Веско, укрепване на баща му и майка му от деменция и майката от деменция. Тая деменция за мен е пак също е демонично присъствие. Лекарите казват, умират клетки в мозъка, ама тия клетки как умират, кой ги умъртвява, знаем и кой е. Врага на човешкия род. Врага на човешкия род. Ето вие знаете, брат Димитър Количев си отиде на 80, на 95, завърши 96 години. Имаше ли деменция? Не. Щото казват от възрастта, от възрастта. Да, да. Не от възрастта, това не е верно. Същата работа и с психично боли. Някакви пастири, за съжаление, са казали на родителите. Еми, какво да ви кажа? Вкарайте сина ви, вкарайте дъщеря ви в психиатрията. Това е отговор ли? И там какво ще направят? Ще натъпчат с наркотици, ще го напоят с наркотици и ще го приспат. За да не бойства. И това лечение ли? Не. Не може пастирите да учат хората, родителите, закарате децата си в психиатрията. Пратете ги в лудници. А трябва да се моли църквата, да се моли пастира, да пости, да се моли тия деца да бъдат освободени. Но за съжаление, поне в нашия квартал, във всеки вход в нашия блок има такива хора. Млади момчета, момичета ходят и не знаят къде отиват, гледат замаяни, поздравяват ме децата, миличките, жал ми за тях. Обаче като им кажат да се молим, а не, не, не. Не, те стават стават, после стават като се молите за те. То е верно, защото бесовете почват да реагират. Почват да реагират. И за кружка, изцеление на семейство. Изцеление и семейство. И семейство. И тук, този списък ще се молим, това съм начал винаги. Ще продължим да се молим, ако имате вие. От Весело. От Весело. От Вънка? Да. Благодаря на Бога, че и цари крака ми. Амин. За изцеление на Николай. На белия дроб и главата. Сестра Русица, Николай, те са от Ванка. А Жоро Ванка ли е? Тебе Нушка и Жоро. Тема. Тема. Друг има ли? Да. Да свидетел. Да благодари. Няма. Ела напред. Тамам. Малко да... Отпия от колата, извинявайте, че може да ми се пие на вас. А, какво има? Малко да отиги на кърло. Извинявам се, че пак ви занимавам с нашите проблеми. Майка ми беше тук преди известно време, знаете. Молихме се за нея, тя беше на химиотерапия. Сега ми свика лекарката и професорката и каза, че вече няма смисъл да я лекуват. Разсенките са по-опубавли вече, че... Доказа, аз много се очудвам, че за 6 години при това, при тая химиотерапия, тя оживя до сега. Имаме много по, при нейното заболяване, много по-кратко живее. Тя си мисля, то въпреки химиотерапията преживя, защото много хора се молиха. Тук и за това благодаря. Но идеята е такава, че сега вече я изписаха. Терминално болна. И да се помолим вече, понеже няма химиотерапия, смятам, че Бог тук вече може да помогне. Защото преди колкото и да се молихме, тая химиотерапия според мен е пречи. Сега да ми прости Бог, въпреки че ми казаха това, аз се почувствах малко облегчена, че ще спрат всеки месец
да я тровят, да и наливат някакви отрови в тялото. Сега не е много добре, ама колкото можем да държим. Но въпреки химиотерапията, тя е издържала повече, отколкото се очаква. Тя се очуди лекарката, като сега хора с нейната болест трябваше да са си отишли. Така че благодарете на Господ, че още е жива. Химиотерапията. Аз благодаря на Господ, че още е жива, въпреки химиотерапията. За мен също се молихте, аз съм с заболяване на костния мозък. Отначало костния мозък произвеждаше много кръв и трябваше да ми източват. След това вече последния стадий на болестта ми се изчерпват функциите на костния мозък и изпадам в анемия и много лоши стойности. Вие се молихте, ние се молихме да нямам анемия и сега си се върна в предишното състояние. Вероятно произвежда много повече кръв, докторите казаха, че не може да се върна обратно. Тоест, аз трябва да съм терминално болна. Божията помощ, вярно, повече е, по-трудно се живее така, но източват ми кръв и ще мога поне да поживея още малко, да няма се колкото Бога да стига, довери се на Бога. Така че благодаря ви за молитвите, защото ефекта се вижда и въпреки лекарствата, въпреки всички предсказания докторски, все още сме при вас. Слава на Бога! Слава на Бога! Панталей, може би само знае, за Павлина, аз съм описал случая. Сестра Павлина от младост беше болна от рак на гениталите, сърцейки по черния дроб, жлъчката, стомаха, гениталите. И след една молитва, да не е, Бог ми даде уверено, че ще бъде изцелена, защото имах сън, че отива в нейния апартамент и там един биловски бик се разхожда и той налете срещу мен с ругата, но аз държах един меч и така изправих меча срещу него и той се намуши тук в гърлото, падна и се струполи и аз знаех, че тя ще бъде изцелена. И когато се молехме, казах, а когато Бог ти изцели, ще дойдеш ли да свидетелстваш? И Пламен си помислил, абе чакай да я изцели, бе, тя болна от рак, сега умира, той говори и сега брат Петър за свидетелство. Аз бех сигурен, че ще бъде изцелен. И след като беше изцелена и се завърна на работното си място, са извикали една година след изцелението, може би, и са и казали, че трябва да й направят химиотерапия, защото може да има някоя ракова клетка в черния дроб, а лекарите като чуят за разсейки черния дроб, вече го отписват човек. Слагат я на химиотерапия и тя се почувства много зле от тази химиотерапия, краката й оттекоха и тя дойде тук, е в това събрание. Дойде тук да се молим за освобождаване от последствията от химиотерапия. И тя не можеше да ходи. И като се молихме тук, тя се прибира вкъщи, мъжа и Демо си казва, Демо. Мъжа и казва, като се прибрахме, децата беха пуснали в телевизията, имаше ръченица, нещо свираха ръченица. И тя по една хола и почата да играе ръченица. Болките изчезнаха. Така че и химиотерапията, ето Павлина, в това състояние втори път я изцели от... Тя изцели фактически от химиотерапия. Я изцели от това отичане на краката. Но за съжаление, след още една година, на 1 септември, срещу мен направих опит да ме ликвидират с електрически ток. Пуснаха на едно табло, където работех на пети енергоблок вътре в реактора. Работех на едно табло, пуснаха високо напрежение ток. Обаче Бог ме опази. Това беше на 1 октомври. На 2 октомври Пламен чува сестра Павлина, те бяха колеги и работеха в конструктивно бюро, инженери двама. Павлина да разказва вицове против Бога. И Пламен изведнъж извикал, Павлина! Тя продължава.
И после аз се питам, добре де Пламен, като ти извика ти, защо ме млъкна? Не можех да млъкна. Вие разбирахте ли, че някой ме облада и аз почнах да говоря и не можех да млъкна. Той обладал, но тя се е съгласила. И вечерта рака се връща. Бог поругаем не бива. Бог те връща от смърт в живота и те работи от рак един път, втори път. И тогава Господ ми дава видение. Аз се моля за нея видение, нали аз съм го казал. Панчо да прощава, че говорим и за доктор Лом. Но аз я виждам да виси на 14-ти етаж живееха и аз се държа с една ръка, тя се бана от двете ръце за едната ми ръка и чувам да се обещая, че крака и повече няма да стъпи в доктор Лом и ще й цера трети път. И тя казва обещава и се даде и се сила и тя се качи на балкон. Отидах и казах, и тя каза, притисната съм, ще обещая. Обаче ме завидва, какво? Какво да обещая? Еми, повече да не ходам доктор Лук и Бог ще види цели. Трети път. Не може да обещая такова нещо. Как си представяш ти повече да не видиш сестрите в доктор Лук? И тогава аз се моля и казвам, Господи, защо искаше толкова ли са лоши там доктор Лук? И тогава сънувам сън. Средата на църквата стои павлина заобиколена с един кръг жени. И всичките повтарят, прибери си я Господи, прибери си я Господи, прибери си я Господи. И аз ги разбутах, така разбутах ги и виждам, че те са направили този кръг, а между тях и павлина двама дявола. Я бият с камшици и тояки. Когато те викат прибери се, дяволите я бият. И аз съм и го казал това. Никога, никога, никога не се молете с такава молитва. Прибери се Господ. Това означава убия Господ. Убия Господ. Прибери се Господ. И тя не е тръгвала да ходи повече. Обещая и тогава Господ ще е и цели трети път. Но тя не мога да обещая. И сутринта и сутринта почина. Запомнете, когато Бог каже нещо, да обещая това, или да направи това, или да направи това, и ти кажа, не мога да го направя, не чакай царение. Господ никога няма да съгласи да се пазари с човека. Никога няма да се пазари. Каже ли нещо, направи го. Не го и направиш, и губиш. Но мисълта ми беше за павлина, за химиотерапията. Краката и обтекни, тя не може да ходи от химиотерапия. И ние като се молихме, тя играе ръченица. Може ли Господ да я освободи от химиотерапия? Еми може. Ама какво трябва да направи? Еми, трябва да се моли. Трябва да се моли. От опита, които знам аз и Димчо знае, сестрата в Огорелица, Бог се изцели, тя умираше, беше клекнала там и нито може да лежи, нито може една кофа и само повръща в кофата, нито яде, нито нищо. Молихме се, почна да ходи по гората, да събира дърва, да ходи по вилите и нейните родители, родини, я докараха в окръжна болница, служиха на химиотерапия и тя умре. Ето това ви го казвам, това са действителни случаи. Митко Тотото, Димитър Петров Димитров, мой колега, отиваме с него, здрав, прав и изцелен, първо се молихме. Значи от 10 дена с извинение не беше се изхождал, нищо не помага. Вика, ни майче лист, ни нищо. Молихме се и Митко се оправи. Отидахме заедно в Громши, купи си една къща. Смее се, радва се, чука се там, бира пи с трактористите, купи си къща 3 декара градина. Ево и да разградина. Идва тук, идва едно съобщение в раковата болница, трябва да му направят химиотерапия. И ние го казваме с Дим. Абе не води, там ще отроват бе човек. А сина му ни се обърза, вие много хубаво сърчавате баща ми. Вие знаете и кой е? Google. Google. Записал химиотерапия в Google и химиотерапията било много важно нещо, а бе отче, остави го в Google.
Остави баща ти да не го забе. Митко, ядеш ти? Ям. Пиеш ти? Пия. Ходиш си по малки глави, хода нормално. Тичаш ти? Тичаш. Здрав ли си? Здрав. Наддаваш и на кило? Наддава. За какво ти е тази химиотерапия? Не, не, докторите казаха, че има клетки. Тия клетки ще се развият. Той ще се развие. Той има, бе. В мен има клетки, във вас има клетки ракови. Вие какво си го вързате? Във всеко човешко тело има ракови клетки. Ама трябва да ги унищожи. Жена му заболека. Димитре, не дай да ходиш. И всички му казвах това. Не. Аз съм убеден. Аз си имам доверие на лекаря. Отиде на химиотерапия и след 2 дни Петър, една му се обажда. Чичо Петре, какво пети? Татко почина. Кога? Еми там на химиотерапията. От химиотерапията много силно възпаление на сърцето. Ударило му е тая химия в сърцето и там химиотерапията. И ми търди. Но слава на Бога, че Бог ми даде сън, че е жив. Че е при Бога, нали че е повярвал. С него ходихме при Митра. Тумор в главата. Дойдоха на молена ливада, тя и дъщеря е, и каза, тумора го няма. Професорът пита, кой цели майката? Свидетелства дъщеря и работи в Министерство на просвета. Мъжа и работи в Министерство на отбрана. Кой цели майката? Докторът, ако ви кажа, може да се я присмеят и да пострадат. Как ще се присмея? Аз виждам какво беше и знам какво беше в главата на майката. Сега няма една ракова клетка в главата на майката. Кой цели майката? Молихме се на Бога и Бог я цели. Не се очудва. Това са били думите на професор. Не се очудва. Ще я водим във Варна на конгреса на онколозите. Но преди да я заведат във Варна на конгреса на онколозите, са я служили на химиотерапия. И тя умира на химиотерапията. А каква е задачата? Да се похваля, че се стане. Да видя на химиотерапия и там да кажат, че те са ицели. Ама не може. Не може да се лъжи. Няма да стане. От това, ако някой получи царение божествено, да не лъжи, че доктор Еди, кой си го ицелил. Когато Димитър Чишко беше ицелен, отишъл в Пирогов, и като го прегледали, доктора го попитал, той дето му казал, няма смисъл да те оперираме, ще дойдеш след 3 месеца. Те са му дали срочно 3 месеца да си замине. Ще идва една сестра от поликлиниката да ти бие успокоителни там лекарства. И той отива и вика, докторе, сега съм, се чувствам добре. Може ли сега да ме оперира? Той го преглежда и казал, Димитре, теб, кой ти цели? Той казал, ами вие. Какво? Аз? Аз съм ти целил. Ами вие ми казахте да пие само течности и там да ми бият някакви жеки. И викам, защо не му каза? Защо не каза? Молих ми се на Бог и Бог ми цели. Нема нужда да казваш. Да видиш барабанов, той се моли, он не се моли. Няма нужда да казвате кой се моли. Но има нужда да кажете, молих ли се на Бога и Бог ми цели. Благодаря на Бога. Да може да чуят и докторите. Защото голема част и от тях вярват. Някои от тях си вярват. Добре, да се молим. Ще се молим за Славка. И за Райна. Райна с Асфаймер. За Райна. Да. Брат Мирослав от Германия. Мирослав и Димитър на брат. Брат Димитър на Поли. За Теодора, ако може също. И? Теодора и Павел. Теодора и Павел. Казва, че бъдат ръцете. Брат Веско там, баща и майка. Да, има ги. И за моето кръв. И за негото кръв, 220 родителите. И за моя дом. И за твоя дом, за Александра. Амин. И за дома, за брат Кирчо. И за
Той е брат и за вас от Дупница да сте живи и здрави. Абе, вие Станко там, виждате ли го, брат там? Кажете му много здраве, тая нож го са нож. Че някакви хора дошли тук при нас и носят хляб. И хлеба на някакъв човек ми дава малко хляб, но хляба му е много солен. А друг ми дава хляб, той па много сладък. Не е хляб, а като козунак. А като брат Станко, като ми даде от неговия хляб и аз го пробах, се оказа, че е добър хляб. Нито е солен, нито е сладък. Значи е нормален хляб. Поздравете ви го и му кажете, че хляба, който той раздава, е нормален. А доколкото предполагам, нормалният хляб е Божието Слово. Слово, да. Да не бъде подсладено и да не бъде много солено, защото моето сигурно е много солено, а па има сега такива, които е па много сладко подсладено Слово. И Господ не го одобря, а то трябва да бъде точно каквото е. Добре, ще се молим и за вас, и за църквата, за всички брати и сестри в Дупница. Там има една Мариела, ли се казваше, на Норчето сестра, как се казваше, не помна. Тя предложиха да се молиме, нямаше дълго време деца. И аз имах видение, че пред техния блок спира бърза помощ, качват я да отива да ражда. И те и казали на Мариела, че брат Петър имал видение, а тя отговорил, ако децата идваха от видения, много хора щеха да родат. Роди едно момиче, още едно и още едно. Три момичета има сега, да е жива и здрава. Сега нали? Какво е мнението сега? Сега не знам. Нали, тя е от Дупница. Ако я видите, питате какво ти е мнението за Петър Вера и за видението. Там, че е дошла бърза помощ кола и те качват да отиваш да раждаш. То, ако става с раждането с видения, ами те не стават с видения, ама стават с Божието благословение. Ако Бог не благослови, кой да правят? Докторите нищо не се получава. Нищо не става. Господи, благодарим ти, че ни събра тая вечер. Ето тук има много нужди. Ние идваме при Тебе. Обикновено, когато сме назор, казва народа, но и да не сме назор, ние пак идваме при Тебе, за да ни благословиш, за да ни помилваш. И за да бъдем от тия, които, когато дойдеш, ще се радваме на Твоята слава. Молим те, Господи, да помилва всички тия люди, за които тук се молим. Молим те, Господи, за ново работно място, за Мария, за Игор, за Александър Георгиев. Помисли, ти знаеш всички работни места в този град. Помисли за подходяща работа. Също те молим и за покаянието на Катя, за Игор, за Венцислав, за Красимира и за Антон. Помилвай ги, Господи. Молим те за изцелението на крака на тази сестра или брат, може би е Русица. Молим те за изцелението на Николай, на белия дроб и главата. Също сестра Русица го предлага. Молим те, Господи, за Лили Петрова, 85 годишна, Павлина, 65 годишна, друга сестра на 77 години, за здраве, сили, защита и спасение на семействата й. Милост, Господи, на сестра Елена от Пловдив, ние вярваме, че тя е изцелена и спасена, но отново са я повикали на химиотерапия
и не знаем какъв ще бъде резултата. Но те моля, както опази на времето Павлина от химиотерапията, така опази и Елена, да не и се навреди. Молим те, Господи, да благословиш и да бъдеш прекрасимира, която ще бъде оперирана от рак във вторник. Тя е 50 годишна. Операцията да бъде сполучлива без осложнения. Молим те за брат Ярчев. Той желая неговото кръвно да бъде 120/80. Можеш да го възстановиш на такова кръвно, като на младо момче, като на новобранец. И също така за вероучение в България. Това, което за човеци е невъзможно, за Тебе е възможно, Господи. Молим Те за сестра Мария, престори изследване на червата в болницата, бъди с нея и също така Те молим да я опазиш от всякакво зло и всяко демонично нападение. Да се помолим за изцелението на една сестра, която има смъкване на матката и главоболия. Изцери я и помилвай я, Господи. Молим Те също така за брат Тихомир. Има здравословни проблеми. Бъди милостив към брат Тихомир. Изцери го, възстанови го, помилвай го. Молим Те за тази сестра, която има здравословни проблеми, за развързване, освобождение, благословение и изцеление. Молим Те за сестра Цветанка, за изцеление на костите, на ставите, на ръката, на краката, а и също на тази сестра Лиляна от Люлин. Господ да и се открия и да открие причината за мозъчния кръвоизлив и да я изцери. За негова слава. Ние сме свидетели на няколко такива братя и сестри, които получиха кръвоизливи и бяха изцерени с живи и здрави. Молим Те за брат Георги, който също получи мозъчен инсулт. Но сега е добре, движи се, възстановява се и Те молим за неговото пълно изцерение. В понеделник сестра Боремира влиза в болница, Бог да й помага в болницата и да бъде изцерена. Също Те молим, Господи, за Огнян и Петър, да им помогнеш и за Люба, Господ да се погрижи и за тях. Също Те молим и за Веска Стефанова от Добрич, които са в отеснени, промисли за техното възстановяване и изцерение. Алилуя! Милост за Теодора и Мариана, незрящите, укрепи ги, Господи, помилвай ги. Молим Те за брат Павел и сестра му Теодора, също имат нужда от съвършено изцерение. Милост за голямата Бойка и Цирия, за благословение на малката Бойка и на средната Бойка. Молим Те за Роси Ганева, за Ели и за Поли, за изцерение на щитовидните жлези. Молим Те за брат Димитър, болен от двойна брохопневмония, съпруга на Полина. Изцери го и помилвай го, Господи. Запази живота му, изцери го и смили се над него. Молим Те за Стефан и Мария, децата на сестра Калинка,
опалчи, която си премина, укрепи вярата им. Милост за сестра. Ти си слава от Германия, за мъжа и Наско, за сина им Михаел. Лекарите са казали на Десислава, чудно ние как изобщо можеш да се движи, да ходиш, след като разстоянието между дисковете ти на гръбнака се е увеличило толкова, че се чудим и как ходиш. Господ да нормализира разстоянието между дисковете и дископатията да бъде изцелена брата в Германия. Молим ти за Емануил от Добрич и цари го, за Мина 6 годишна и цари петата й, за Недялко от Италия и цари го от Бесанието, за Крум в Чехия 37 годишен болен, раково болен и цари го и помилвай го Господи. Молим и сестра Питанка от Юстедин, която са и направили операция от вътрешна херния. Милост, отново те молим за брат Димитър, за изцеление. Молим и ти за Виолета Стоянова, операцията е сполучлива, но пълна победа. Не чуваме, нямаме информация от сестра Мария от Елимпелин, но те молим и да се смилиш над нея, над Елена от Пловдив, на Мария от Ямбул, на Олена от Казанлък, на сестра Теменушка за пълно изцеление и освобождане от всяко влияние на химиотерапията, пълна победа и пълно изцеление на сестра Теменушка и на брат Панталей, цели, ставите му, костите му, гръбнака му, тисковете му, милост за Мирослав и цари го съвършено и освободи го. Милост за сестра Калинка, благодарим и ти, костния мозък пак е започнал да произвежда кръв и то в по-големо количество, но знаем, че ти си, който можеш да регулираш нещата. Благослови и майка и Славка да бъде и царена съвършено. Молим и ти за Антония и цария от мултиплената склероза, благослови и Виолета майка и Виолета дъщеря и Бойко мъжа. Молим и ти за Мариам от Велико Търново и книга от леглото и цари краката му да се затвори раната. Молим и ти за Мариан от Добрич, молим и ти за Йордан и цари краката и говора. Молим и ти за Цветанка и цари колената й. Молим и ти за Мария Пашова, милост за Васил, Мария Янко от Праве. Милост за Димитра, Димитринка и Любослав от Долу Камарци. Молим и ти за Нора, за пълно духовно и физическо изцерение. И изцерение от болки в ходилата. Молим и ти за Минко, болки в краката и цари краката му. Молим и ти за Северина, за Георги и Калоян от Пазарджи. Молим и ти за Кристина и за сестра Розалия. Молим и ти за сестра Гергана и цари колената й. И цари Неделин и целият му дом. И род, дъщерите му, зетовете му, съпругата му. Молим и ти за брат Тимчо, за майка му Ваня, за пълно изцерение на краката, на ръката й. Благодарим и ти за изцерението и отбойна брохоплемония. Умилвай Димитър, благослови и брат му Красимир. Молим и ти за Десислава от Червен бряг. Господи, атакувай тя зли и нечисти духове. Тя изповяда пред мен, че като ученичка е правила разни окултни ритуали и от тогава е попаднала под атаките на тие демонични сили. И ние те молиме да я защитиш. Твоето слово казва, че ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Тя изповяда греха си и те моля да простиш греха и да я освободиш от тия бесове.
Молим те за брат Милчо, освободи го, Господи, от паник, атаката, мили се над него. Също те молим и за всички останали брати и сестри, за брат Станко от Дупница, за сестрата от Дупница, за другите брати и сестри от Дупница, за сестра Богинка, за нейната дъщеря Александра, за пълно и царение, за стари и синовете, за Любовила, за пълно и царение на дух, душа и тяло, за Русица, за Иво и неговото семейство, за брат Панчо, за Николай, за бъдещето му. Молиме те за сестра Цецка, за Васил, за Антуанет, за Иво и семейството му. За брат Тодор Патрико, за дъщеря му, за брат Христо, за брат Панталей, отново те молим, изцери краката му, изцери кръста му, изцери дископатията, за сестра Гинка и нейните внуци, изцери ги, Господи, за брат Явор, за съпругата му, за дъщерите им, помилвайте, благослови ги, Господи, за брат Кирил и семейството му. Молиме те, Господи, благослови и тия, които ги няма между нас. Сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, над всички присъстващи тук на това място, и които са в коридора, и които са отвънка, посетили със сила отгоре, души святи, изпълнили присъствието си. И нека Твоята сила да мине от Тебето на главите ни до петите ни. И да премахне и да и цари всяка болест и всяка немощ. В името на Исус те молиме. Души святи, изцерявай глаголя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай простати. Молим ти за брат Цецо и за брат Кром и за брат Стефан, които са оперирани от простатите, но имат проблеми. Изцери ги, Господи. Изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожи. Премахвай кожни заболявания. Изцерявай всяка болест и всяка немощ в Твоя народ. Помогни ни да опазим вярата, Господи, и да те посрещнем с радост, когато ще дойдеш, ще ни благословиш и ще живееме вечно в Твоята слава и Твоето присъствие. Бъди с сестра Мария, с сестра Боримира, които ще бъдат в болница за изследвания. Бъди с тях, пази ги, помагай. Молим те, Господи, за всички Твои люди, за пастирите, за свещениците, за проповедниците, за учителите, за децата, за малките дечица в детските градини. Господи, молим те за тези хора, които пострадаха. Не знам колко, към 150 ли са ранените в Чехия от това торнадо. И там имаше хора, които аз познавах, Ярмила, Антонин и други, не знам дали са живи, и техните семейства. Господи, помилвай ги и подари спасително покаяние. Чехите, мораците да си спомнят откъде са отпаднали. Молиме те и за младежите, за Цветелина, за Давид, за Яков, за Николай, за другата Цветелина, за другите сестри, които искат да създадат семейства,
изпрати им на среща подходящи другари и подходящи другарки, но молим и ти да бъдат вярващи според Твоята воля и техните семейства да бъдат благословени. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя син ти е научил да се молим, Отче святи и правени, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Освети и хората, които ще ги приемат, и когато тези осветени от теб предмети, защото всичко, което е в Божия дом, се освещава от този, който го обитава, тогава, когато бъдат поставени тези дрехи върху нуждаещите се, в името на Отца и Сина и Светия Дух, всички болести, зли, нечисти, магиостнически духове и бесове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души. Амин. Така, Господи, благослови, изцени и спаси сестра Цветанка. Съвършено изцени е на тиха душата и тялото. Затната вече почна, като се молеше за дрехите, вече при цялото време, виждам брат Петре, един бетонен възел и един бетоновоз се зарежда с бетон. Знаете ли какво значи това? По дрехите.
Закоравяват се хората, на които им носите дрехи. Бетонират се. И вместо да се каят, те си закоравяват. Предупреждението е много сериозно. Кажете на всички уния, които имат и дрехи. Ако не те покаяте, ще бъдете бар. Защото вие ги лъжете, сега ще отидем там, ще помолим за вас и Бог ще ви изцери. Ако не се покаят, тема ли? Нема да ги изцери. Изцерява, ако се покаят. Хората се закоравяват. Това видение означава, че хората се бетонират и се закоравяват. Ние се молиме, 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 молиме. Нема резултат. А Бог иска да каже, съгреши Господи, виновен съм. И той те освобожда. А не да се оправдава. Ема всички имаме това, като ни обвиняват нещо, ние почваме да се оправдава. Вместо да кажем виноват. Знаете ли що? Защото не сме служили войници. Казармата не може да се оправдаваш. Командирът те наказва и ти казва. Тъй верно, виноват. И край. И отиваш изпълнявам да си изпълниш на казармата. Виноват. Ама не. Еди, кога си аз не съм виноват? Не може да ли си виноват? Ти си дал повод да те ударят. Ти си дал повод да те наругаят. Господи, виновен съм. Само ти. Вижте, Антоне, Тони, дали е тук някъде? Кой? Тук е. А, добре, нека дойде. Започна молитвата с едно име Николай, ама да знам за кой Николай става въпрос. С рак. А, Николай, който има нужда от изцеление, не е Николай на център. А, така. Ами, вятърна мелница, брат Петре, виждам нещо подобно на вятърна мелница. Еми, така гледа на... Гледа малко ветър и чего на Божието Слово, а то е огън, който пояжда. Красимира, да, рак и тя, нали? Да. Аз не знам дали ти знаеш, то в нашия край има ли такива три краки столчета? Да. Едно такова столче виждам, такава въздух на дигна. Въздуха. Смирение. Пълния трябва да се смири. Да седне на три кракото столче. Тя е нисичко, да. Да, да седне нисичко. На времето имаше, пехме в дома на брат Борис, там и брат Павел, която ще. Некои има ли видения? А на мен тогава ми се даваха 3-4 видения. Едното беше, че зад амбона едно место така, 3 на 3 метра беше намазано с черен асфалт. Второто видение беше, че брат Павел е бос и е седнал на едно трикрако столче пред амбона. И като гръкна църквата срещу мен, ти не бе, ти не говориш глупости, брат Павел е главен старайчин на Божия църква на трикрако столче. Обаче той дигна ръката така и казва, тихо! Вярно е. Вярно е. Миналата вика неделя беше тук брат Велко, който знае от Югославия. И дойдеха, вика, тук една разведена жена и един войник да ги венчаваме. И аз съм убеден, че не трябва да венчаваме разведени хора. Обаче брат Велко не знае. И аз му казвам, брат Велко, абе, тук има една жена, вика, разведена, един войник, иска да се венчая. Не, не за разведа. Една жена и един войник да се венчая. Ска, добре, дайте ги тук. И брат Велко почва да се моли. Господи, благослови това мало семейство и изведа спира. И казва, брат Павле, защо ме караш да благославям греха? И вика, Танах ми заредил. Това е черното петно на черното петно на Амбона. Защо ме караш да благославям греха?
Тази жена избегала от мъжа си и се жели тук за един войник. И това е нещо нормално сега по църкви, нали? Знаете, добре ги избегал от Томи и тя за един младеж се жели там. И хората си ги венчават. Така че Господ да ни дава мъдрост. За брат Тихомир. Тихомир няма го, той е... Не, тук е брат Гегин. Тръгна си. Ще му се обадим по телефона. Еми, виждам един обикновен ключ. Ето кой е. Да. Това да. Само, че е тъмен. Тихомир е... Секретен ключ или друг? Не, обикновен. От ти обикновените брави. Ключа е в него. Трябва да се отвори. Така е. Ключа е Божието Слово. Има Евангелие, отваря, чете и изпълнява. Но много често ключа е път към женитбата. И аз ме няколко пъти, когато съм ми е давал, мисля, че и на Панталей, на Димчо и на другите. И завърти ключа да е, завърти и ще се отвори. То значи, и покания, да излезете покания. Харесваш това, вече покани го, може да излезем, да се видим. И нещата тръгват. И то момичето чака някой да го покани. Да се омъжи, а ти трябва да... Може е това, ето държи ключа. Да не би нещо да има и при него такова, да се притеснява. Или пък нещо от друг характер, ключа е в него. Трябва не само да се молим, но да действам. Брат Георги, мисля, че за брат Георги Тодоров става въпрос. Да. Една най-обикновена дървена стълба, майче, ти имаш такава, тия надлъжните са кръгли, такива дървета и обикновени плечки. Сложена на някаква стена, от едната страна е като сумрачно, от едната страна е светло, нека над 10 стъпала, такава стълба виждам. Но човека не е най-виждан. Ние за него се дадаха няколко съдища, имаше все в мрак, сега е. Светло и още има сумрак, трябва още тъмнина има, която трябва да се очисти от сърцето му, от ума му, от да, така. Амин. За дископатията. За Панталей. Не, друг беше за дископатия. Не беше той. В Германия. Само той бил. Деси, само това запомни. За жена. На връщаните има разстояние. Не бе, човека с дископатията. Има една жена от Германия, за която казаха лекарите как може да живее с такова голямо разстояние между диско. Май за това беше. Да. Еми, виждам, брат Петър, един голям черен кръг, се едно една чиния черна, е така виждам, кръг черен. Значи тя е паднала от колело, велосипед е карала и е паднала и много лошо се е ударила. И аз падах, нали, карал съм колело, когато съм бил младеж. И Панчо, нашия Панчо ми подари едно колело. Да. И аз се качих на колото и зацепих пред колето, родина до една нива. Обаче съм забравил, че не може да се стигне от колелото преди да си спрел. И се опитвам да слизам и колелото ми позна, че аз паднах в един там ендик, станах, търсих се и викам, абе, то трябваше да се спрепа тогава си. Така и тя е паднала жената. И паднала от колелото, какво да прави? Забравила е как се кара и така. Как се спира по-лъжно? Да. Трябва да се знае как се спира преди всичко. Как се спира, трябва да спреш и тогава стигаш. За страх и данка. Данка. Чувам, ще покажа милост. Ще покажа милост към сестра Фиданка. Вот. Кюстендил. Майка Ваня. Сега има още от стария лук. Една такава глава прорасла с лук. От стария лук. Прорасла глава. Толкова прорасла. Аз таки ги сега. Може да има нещо. Лука е лечебно устройство. От лука се прави, като се появи
Аз така съм меликоли. Като младеж, ако ми се появи някъде цири, нагреят едно, срежат един лук, нагреят го и го лепно там и той измуча и готово. Или може да има нещо лечебни свойства, той е лук. А иначе, ако се сещате нещо... Доктор Ягор, ще се казва. Лука, като се изпече, вътре се сложи захар и се сложи от двете страни на коляно или друга страна. Да. Е лечебен. Ето си на цинката. Ето го. Оние пита ги болят колената. Слагаш малко захар, лепиш го, слагаш му една лапа тук и коленото загрява. Сега аз ви казвам, че ми болеше кръста, но сега бех на село, при тия високи температури и болките спреха, от топлината спреха. Ама аз казвам, Господи, благодаря ти, че спреха, на тебе отдавам славата, не? Тя и топлината от тебе, дали? И студа е от тебе. И лука. Да е на Бог. И лука. За Любомила. Е, значи е черна хлебарка, брат Петре, хлебарка. За кой си? Любомила. Любомила, каже. Ето е там. Ето е. Ето е. А, Любомила. А, Любомила, не е за Боливия. Хлебарка, брат Петре. Така, доста голем. Има некво малко дяволче, което те лъжиш. Да го слушаш, да го гониш. Чехия. Когато се може за Чехия. Аз си знам. А, не, не, не. Можеше там някакви неща си се станали. Торнадо. Това го чувам. Своите си съм опазил. Своите си съм опазил. Своите си съм ги опазил. Там имаше един кръст, между другото го видях на по телевизията, че всичко е срутено кръста с ръкатието. Кръста с ръкатието стои и една църква показаха и тя стои. Всичко е помещено. Ще стои тук за Господ. Се прославя с тя. Та, такова торнадо не са виждат. Значи кръстите са сипани, коли са хвърчали във въздуха. Пляскали, добре, че не знам кой час е пред нощта ли е било, кога е било, че кожите ни са били пълни с хора. Казаха ги във въздуха фарчи кола. Дърветата са отрезани, два короните на дървета. Стърчат само такива клечки. Такъв ударим. Добрадо в Европа. Значи, моля Господа ви прости, че преди време представях по това време Господ да даде благоприятни, обръщам не тебе, брате, това тъмина, към всички брати и сестри, да се молим за България, Господ да покаже милост, да даде благоприятни природоклиматични условия, да има хляб за сиромасите, зеленчуци и плодове, а по богатите може да си внесат. Това съм го представил преди, а чак сега ми идва. Господ да ми прости. Вие в личници молите слагаме. Защото ако не се молиме, грешите, прави Господ, ако искаш, то ще го направим, той чака и ние малко да поискаме милост към народа. Но това е мое мнение, само Господе. Това бъде те. Така е само, че може тук да е малко по-различно. Може да се очиста земята от това извратено и нечестиво. Това е солената част. Хората, които вършат нечести, които вършат беззаконие, да спрат, ако искат да оцелят. Ако не спрат, ще бъдат изметени. Смощи имаше фасено, брат. Има. Знаете какво каза Бог на Авраам? Твоите потомства трябва да бъдат да минат 400 години. Тие нечестивци в Ханаан им давам 400 години да се опомнят. И през тия 400 години, ако не се опомнят, чашата прелива и Господ казва да се изтребят. Така и с нас. Господ ни търпи, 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 чакани, чакани. И ако ние не се опомним, почват шамари. Казали. В Асенов град с нощи 7:30 имаше град колкото Праскова. А днеска в Велико Търново и Арбанасия е 60 литра на квадратен метър. С буря, с вихрушка, с градушка. Страшно нещо е. И на други места. Така за... Мими аз го казах, ако някой не го е чул.
която е с инсулт. Значи виждам планински поток, средно голям планински поток, чиста вода. За Северина. Ние не се молихме, но аз... Как да не сме, молихме? Понеже се моля, си се моля отделно за различни хора и за нея видях медицинска сестра. Ами тя да бъде такава. Тя иска да помага на хората и Бог да я употребява. За нова работа, дето е намерил подходяща работа, виждам разорана земя и се сее. Сее се семе. Благовестие, това иска Господ, това е работа. Ако не можем да благовестваме, можем да се молим. За Елена, която е с рак, да бъде опазена. Ами има червена лампа, която свети. Подобна е на бурканите, на линейките. Има предупреждение. Да. Да внимава с химиотерапиите, Елена. За Димитър Ярчев, за нормализиране на кръвното, да бъде според вярата му. Амин. За Теменушка. Значи виждам средно голямо черно куче. Такова къско съм, гладка повърхност има на тялото му. Не е някакво рунта в рошево. Коя Теменушка? Него. За изцеление на различни видове болести. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. И още нещо. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях и в Неговите рани ние сме изцерени. За младоженците. Да. За младоженците виждам Съдебната палата и външните стълби на Съдебната палата. И на стълбите са застанали множество младоженци, мъже и жени. Те да не са на работа. За цел да корява. Какво ще правят сега? Еми, това виждам. Извинявай, тук искам да отговоря на брат Станко ми се обади. Едно вярващо. Едно вярващо, не мога да се наричат семейство, но в момента грабва е. Живеят заедно, ама аз не мога да съда хората, защото в моят дом са живяли много хора, по един човек. Дойде едно младо, хубаво момиче да живее на квартира, беше студентка. И явно тя е пратена. Аз се приех на квартира, аз бех на село, живееше при мен това момиче. Лели казваше, сляп си, сляп си. Тя беше много голема красавица, хубавица. Но тя ми показа нейни снимки. Като разглеждах снимките и казах, на тая снимка си девица, а на тая си жена. И тя вика, откъде познава? Личи по лицето. Личи по погледа и по лицето. Вика, верно. И тук бех девица, изнасилиха ме на този студентски дом и вече тук съм жена. А те се мислиха, че нали, ще стане работата да се ожена за нея. Тя се ожени за човек от Държавна сигурност. Тя се е била свързана там. Да, дойде втора сестра да живее при мене, Снежа. Поживява 2-3 месеца, тогава аз бех, нали, 7 години бех без работа, на село бех и мисля, че плащаха по 30 лева без да плащат консумативи, без... Беха съвсем други времената. И
пуснала водата в банята, седнала на ваната на една дъска и водата тръгнала надолу по стълбите и по апартаментите. И аз като се върнах, ще ми прибият съседите. И казвам 24 часа да си изнесеш багажа и да се измиташ от тук. Какъв християнин си ти? Какъв си? Ми написала едно писмо от 5-6 страници. Ако не стане член на нашата църква, няма да видиш лицето на Бога. Нашата църква е църквата на апостолите. В България има 13 апостоли. Ако искаш, става член на нашата църква и влизаш в небето. И аз си отговорих с 2-3 думи. Снежке, много ще ви бъде широко в небето, 13 души да се разхождате. Не ме занимавай с твоите работи и повече не ме търси. Сега брат Станко казва, че има един брат и една жена живее при него. Така, сега те може да живеят. Ама как живеят? Дали живеят като мъж и жена? Тя може да му е квартиранка. Сега аз не мога да давам мнение по въпроса. Нали? Редно ли или не е редно? Сега извинявай, сестра Светанки, но ти ми зададе един и същия въпрос на времето в дружба. Моя син Иво има една приятелка, тя живее при него, спът на различни кревати. Нали? Обаче, мина известно време и ти викаш, ами брат Петре, ми тя малко е временна. Да са живи и здрави, нали са живи и здрави? И децата да са живи и здрави. Еми, не мога да давам информация. Не съм свидетел, не мога да съда хората. Нали, брат Станко, извинявай, но тия хора как живеят? Нали, ако ти знаеш, нали, може, кажи, но аз не мога да кажа. Защото, за съжаление, няма защо да го крия. Имам един брат, почва от 8 клас при мене, той го познава, завърши средно образование, започна работа да работи в Боро, ожени се, има 2-3, такова и ме напусна. Не е платил един лев. И майка му ми се обади. Живял е при мен, аз съм го приел на квартира, без да плаща нищо. Ни консумативи, ни квартира, ни нищо. И като ме позва по телефона, моя Иван, идвал от боли на Ивана, ти не си му дал думата, ти какъв си християнин, какъв си, вика, ама ме направи на нищо. Едно мерси да беха казали. Едно мерси. Не знам каква е ситуацията в Дупница. Не знам, не мога да кажа. Нито пък мога да ги съда хората. Нали, това не е моя работа. Но липсва ни това мерси. Благодаря. Един сърбин дошъл тук в България и София и ходи насам натам и прави това, това, това. Нещо, нали, добър ден, добър ден и всеки му вика мерси, мерси, па тия българи вика, сите българи вика знаят френски, защото, нали, казва мерси, мерси. И като излизаме, те пък викат чао, чао, те па и италянски знаят. Обаче аз не знаех, че чао означава здравей. Знаете ли ви? Да, знаете. Идва един италянец, аз си седа там на пенката и той вика чао. Какво чао бе, чао е кога си отиваме. Чао е кога си отиваме. Идва комшиката, вика бе, той чао е и здравей. Не само кога си отиват. Така малко за разведрявани, казвай, Панчо. Още нещо за младоженците, нерешителност. Вижте, точно това с това ключ. Нали? Малко решително, харесваш едно момиче, то очаква да го поканиш. Покани го, да излезете, да отидете заедно на... Айде, едно време беше на кино. Имаше един... Някой по телевизията ли беше, не знам, някъде свидетелстваше. Неговата съпруга, че са били в пълна хармония. Ставаше дума единомислени и единодушни и единомислени.
Как се намерихте? Пред едно кино, казва мъжа. Пред едно кино. Две момичета. Пред едно кино стоят. Искате ли в отдих и култура да отидем на кино заедно с вас? Ами да, искаме. Станахме приятели, поженихме. Абе, как се разбираме, бе? Абе, каквото аз мисля, тя го говори. Каквото тя мисли, аз го говоря. В пълно единство. И само аз искам да кажа, тя се смее. Що смее? Еми аз го мисля също. Един дух. Един дух. На един дух са. Е, това гледайте, когато се събирате. Дали сте на един дух или сте на точно на противоположния дух. Ти говориш едно, тя ти говори обратно. А тогава, така. Тогава не има разбирателство. Тогава има само спорове и препирни. Но има и ред. За да бъде, има мир в едно семейство, знаете какъв е реда. Жената трябва да се покоря на мъжа. Каквото мъжа каже, тя да го изпълни. А мъжа па трябва да обича жената така да я обича, че да изпълнява парените желания. Нали? Мъжа обичаш ти. Много те обичам. Еми, искам нова чанта. Еми, ще купува сега. Налага се. Ако я обичаш, ще купиш чанта. Това пише в Библията, ти отива по кръстопътищата, па воюва, па граби, па донесе на любимата си най-хубавите дрехи, най-хубавото и така. Добре. Там. Ема има чанти по 3000 лева. Ого, има чанти по 3000. Не е за всеки. Така, за Мирослав. За Миро. Значи виждам един танк и по едно време, аз поне така виждам, че отпред има един капак и от капака излиза Мирослав. Напуска бронята. Предния. Да, предния капак, значи, не от купола. Значи е водач там. Е водач да, ама излезе. Люка на водач. Не знам да... Не е някакво сражение или нещо, да, просто... Ако се е окупал в някаква доктрина, някаква църковна доктрина, да излиза от там. Да излиза. Амин. И за дрехите. Значи виждам един хлебар, който вади опечени хлябове от фурната. Бог дава от Словото Божие, нали? Обаче тия другото видение на брат Христо беше бетон. Бетонирането не е хубаво. Значи Бог дава хляб за всички народи. Нали? Знаете за видението на апостол Петър, преди да отиде в дома на Корнили. Отделни тави с храна и животни, четвероноги, зверове. Петре, за коли яш? Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Ти за нечисто да не читаш. Внимавайте да не би и вие да постъпвате по същия начин. А, тия са православни. А, уния па католици. Па тия па баптисти. Е, само сме ние 50-те. Ви не само вие. Във всяка деноминация има хора, които Бог ги очистил и ги осветил. Внимавайте. Внимавайте да не читате нищо. Това, което Бог е очистил, не го чите и за нечисто. За да може да благовестваме. Иначе как ще отидем и ще кажем? Вие знаете ли кой съм аз? О, аз съм, имам духовна пълнота. И той не ме да се... Аз се разкарил тук, духовно. Ти ще ми кажеш. Като отиш при човека, трябва да се смириш като него. Имаше един хубав италиански филм. Един благовестител, обикновен човек. Но само това ще ви кажа. При когото отиде, на такъв се правиш. Апостол Павел казва, с всички ставам всеки към една душа. И накрая отиде при един малък човек такъв, нали, нисък, той продава пъстът или какво продава, и той за да отиде там до неговата будка, така се наведе и си израви с него и казва, аз идвам да ти кажа няколко думи за Исус. Ама и ти ли си мънчекито, и аз съм тук.
слава на Бога! Нали? Да се смириш като другите. А не, ти знаеш ли кой съм аз? Кой си ти? Плати към. Кой си? Ако искате, прочетете си книгата Еклесиаст. Много силно впечатление ми направи. Чета я и много цялата Библия хубави е думи. Както всяко слово. Добре. Бог да ви благослови. Друг, некой. Тони. Антуанет, нема ли? Абе, Тони. Абе, Тони. Ти е мапа. Така е по-интересно. За тези, които то навън не се чуваше добре, но които са без работа или търсят работа. Да, търсят работа. Кола, която е смисъл така подготвена за пребладисване, нали? Кола? Кола, нали, шкурка на отсяка и така за пребладисване, не знам. Уяджи, на коли! Ама има работа, това означава, че предстои да се работи, има работа. Много хора търсят работа, обаче не им харесва всяка работа. Нали? И те си прави за себе си. Или то е писано и в притчи там някъде. Да не се изсвърляш, да работиш, да дигаш повече, отколкото са ти силите. Защото много хора се фащат за много работи и от всичко се провалят. И първо трябва да се научат да изпълняват първия псалом. Така казваше брат Димитър Количев. Който изпълнява първия псалом, във всичко, що вършиш, те благоуспяваш. Каквато е работа да почнеш, те успяваш. Каквото и да работиш, те успяваш. Във всичко, що вършиш. Какво беше първия псалом, какво трябваше да правим? Да не ходиме в събранието на нечестиви. Да не стоим в пътя на грешни. И да не седим в събранието на... Пише в единия превод на разбратителите 50-те в православната, а присмиватели в протестантския превод, което е едно и друго. Развратители са присмиватели. Те се подиграват с хората. Той е такъв, он е такъв. И когато не спазваме тия, а спазваме тия три правила, каквото и да вършим, ще успяваме. Когато не ги спазваме, каквото и да вършим, няма да успеем. Няма да успеем. Стоим на пътя на грешниците. Еми, не може. Викаме заедно с тях ура. Не може. Има неща, които за християните са забранени. Има вселенски събори, в които е писано. Нито един служител от най-малкия, от патриарха до кнесаря, да не ходи на конски надбегвания или на мачове, или на театрални представления. Има такава зад. Защо на театрал? Защото там на театъра е лъжа и измислица. Лъжа! Бех ученик и ни заведаха като от училище на някакъв театър, не знам какво сме го знали, младежкия театър. И нали, този театър ще бъде разгледан след свършване на последната сцена. И това само съм помнил. Стана един офицер и казва, абе тук залата е пълна с ученици. Какво правихте вие артистите? Какво правите? До един на сцената пушихте цигари. И си запалвате така по един начин. И тия деца ще заправят всичко, каквото вие сте казали на сцената, но ще запомнят как си палите вие цигари. Запомнял съм го това, аз съм бил ученик. Ето вас ще намерите в това. Подражание. Да подражаваме на тая певица, на оня певец, на оня артист. И когато ги питат, нали, тия, които си преминаха от сатиричния театър и страх Бойка да не казвам имената, много съм болен, има Господ да си помня. О, Господи, я не ми говори за Господ, след два дена си отидам. Друг артист. Ами, какво да ти кажа,
Не искам да говоря за това, в когото не вярвам. Какво значи това? След два дена почина. Господи, и тия хора са учители и възпитатели на това българско общество. Безбожници, богохулници, куштурници и ние отиваме там при тях да ги слушаме. Еми, няма да ни върви. Няма да ни върви. Никак няма да ни върви. Затова съжалявам, че го казвам, но голяма част и от проповедниците по християнските телевизии говорят глупости. Говорят неща, които вкарват хората под проклят. Внимавайте как слушате. Внимавайте. Каза и до там. За Тихомир. Тихомир. Тихомир, да. Да. Има един една такова като пръчка, един уред, който събира бокуците от земята, така нали се прави, да. И хваща. Защитва, да. Да, защитва и нещо такова, което почиства, някаква градинка или така, събира бокуците. Такова. Какво да кажем? Така щипа. Нещо, да не се заглежда в бокуците, а да гледа в светлината. Да не се заглежда в греховете на хората. Защото ще се разочарова. Да не идеализира хората, защото всички хора сме грешници. За тези момичетата, които не виждат, сякаш от една гора на така много високи дървета и то от самата височина на дърветата, нали, е непрогледно такова като тъмно. И такива два лъча от слънцето, ма като да гатат цветове, така два лъча силни. Отгоре от... Еми тия лъчи са вярата им сигурно. Дай Боже да им отвори очите, Господ. А Бог си ги пази. Тия хора, които не виждат. С проблеми, да. С глухи, нями. Бог си праща ангели да ги пазят и затова той казва. Гледайте да не презрете някой от тях. Защото техните ангели непрестанно гледат лицето на Бога. Ангелите на слепите, на глухите, на немите, гледат към Бога и викат, Отче, помогни му, помогни на това дете, помогни на този човек, помогни, гледайте да не ги презрете. Тие, които са болни, тие, които са немощни, които са обладани. Пак за едно момиче, което се е занимавало с окултизъм, как се казваше? Десислава. Да. Някакъв такъв музикален ключ, като на... На нотната е? Но, да, музикален ключ. На петолиния. Да? Ключ на петолинието, който е. Петолиния. Да. Сол ключ. Да. Сол ключ, да, но сякаш по-издължено беше това отдолу. Добре, има и това. Ми фа сол, какво беше там? Може с някаква музика да е свързана, да се... не знам. Да, ами може да се занимава с... музика и може да обича рок музика и оттам да идват проблемите. Тия рокъжи, знаете, че са повечето са сатанисти. Те включват дори договори с Сатана, за да се прославят. И дявола ги излъжи, ще те прославя повече от Исус. Ще те прославя и друг. А голяма част от тях са убили. Да, и за дрехите таки щъркели. Гнездо на щъркели, вътре са щъркелчета. За дрехите, щъркелите, знаете, че може би, какво носят щъркелите? Носят пролета, обаче носят и деца. Тия, дето искат да събират семейства, щъркелите ще им донесат и деца, като се съберат. Но някои не искат деца, но това си е техен проблем. Вчера говорих с едно такова момиче, родителите са и казала, тя вече е на възраст, не се е женила, по-добре, че не се ожени. Сестра ти като се ожени, такъв цели пир. Само разправи, борби, препирни, кабжи, грежи, кази и брати ми. Поне не знам от Бога ли, възможно ли, ако са приели Истанбулската конвенция в Чехия, да това ги налети тази голема беда? Възможно ли, тя държавата? Какво аз? Малко не чувам.
Дали ако са приели Истанбулската конвенция и това торнадо е паднало върху тях? А, възможно е. Чехите дали са приели, не знам. Не знам дали са я приели. Когато започваше молитвата Отче наш, една раница туристическа от уния по-старите брезентови, да, обкантена с кожено, виждал си такава, и кожени каишки на външния джоб. Раница. Еми, пълна. Раница, да. Трябва... Какво да правим? Да. Идете по целия свят. Молете се с Отче наш, но идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка тва. Къде да отидем? Аз съм ви казал, молете се за утрешния ден. Тук ви казах преди една неделя ли беше, и казвам, и вечерта си сетих, и сутринта казвам: Господи, срещи ми с някой човек, не иска да му кажа две думи. И отидах на село. И комшията ми казва: Христо, еди кой си, те търси по дърво и камък да отидеш от тех. Отивам от тех, идва рехабилитатор от света Анна там, по Кръжна Бога. Почваме да говорим за Бога, така ли, и моята жена вярваща, моята жена е ходила на Молина Ливада, така ли, и тя може да идва на нашето събрание. Почнахме да се молиме: искате ли да повярвате, искате ли да приемете мирния дух? Ми да, искаме. Ето ви по един мирен договор, давай сега да се молиме. Господи, благодаря ти, че ми отвори врата. Разберете, Господ го иска, ама ние трябва да го искаме. Господи, отвори ми врата днеска неделя на някой човек да кажа две думи за тебе. Ама не тук на мене да кажеш, аз на тебе, а на някой, който не е вярваш. Да, да. Както Виолета и, доколко знам, и Цецка, хода там по детски, такива старчески дома, за други. Всеки, молете се, Бог ще ви отвори врати. Бог ще ви отвори. Е, има случай, когато може да ви наруга. Седам преди сиромах на халите, седи там в градинката срещу джамията, с един крак. И аз казвам: Бог се грижи и за сакатите и така и ната. Бог е милостив. Той като скочи с бастуна, щеше да му удари. Какъв Бог е? Нема никакъв Господи, като се развика. Викам: леле. И аз да му кажа: еми, не случайно са ти отрезали крака, ама викам: дайде да не го обиждам човек. На някои места сари ще срещнете. Мои роднини. Казвам му: абе, повяр, Бог ли? Защо ми умра детето, като има Бог? Ме чакай, ми се изтрони, не знам защо ти умрел детето. Абе, ако твоето дете беше станал нека престъкли, убие си, отиде в ада, а тогава: е, нема, аз ще го възпитам. Аз ще го възпиташ. Как ще го възпиташ? Просто си знае работата, да не му се бъркаме. Защо така, защо е? Вере учението. Добре, да свършваме. Да. Колко стана? 5:15. Време. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата Христова в град София. Амин. Цяла България. Амин. И във целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До скоро. Нови срещи.